Така, предлагам да започнем, ако нали пак ще има доста неща, които ще се постараваме да покрием за деня. Първо започваме, както винаги, с административни неща. Първо, реално прегледахме вече част от домашните. Общо взето към 75% записали курса с лимитнани домашни. Ако сте някои от 25%, съветвам ви да опитате да направите другите домашни. Принципно едно пропуснато домашно не е толкова фатално, от гледна точка, че ако имате много хубав проект, може да наваксате. Но вече при две пропуснати трудно ще имате шестица. Това от гледна точка на домашни. Надявам се, не се ви изплашили твърде много. Може би ще направим другите две малко по-леки, от гледна точка просто за да имате повече време да се фокусирате и върху финалните проекти. Така, има ли въпроси по тази точка? Ако няма, не знам дали сте забелязали, писах в Slack, реално дедлайна за, т.е. крайния срок за предложението за проект е го отместихме с един ден, т.е. да не е днеска вечерта, а да утре вечерта. Идеята е, че последно, ако имате нещо да ни питате, имате възможност днес да го направите, а иначе утре вече, ако да сте събмитнали, т.е. да сте пуснали някакво предложение за финален проект. По-нататък, има ли въпроси по тази точка? Къде ги събмитнали? Значи в указанията, които съм пуснал в Slack, които също ги има и на сайта, ако ги прочетеш, има едно място, където пише Google Form. И тази Google Form всъщност е линк. То в този линк може да събмитне всичко, което ти трябва. Други въпроси? Да, точно така. Значи въпросът е дали ние ще преглеждаме предложенията. Да, ще ги прегледаме. Дори някои от вас вече са ми писали на мен, някои дори на други колеги. И това, което обикновено е практиката, нали? Ние се стараем да прегледаме всичко, което сте събмитнали, дали преди да сте го събмитнали или след като сте го събмитнали. Ще ви дадем някаква обратна връзка, ако поради някаква причина смятаме, че или може да е твърде труден проектът за един човек, или пък задачата е твърде лесна, или пък някакви указания. Нали? Общо взето целта е, след като събмитнете нали, това предложение, ние да го прегледаме, да ви сложим някой ментор, който всъщност вече от там нататък ще може да ви помага до края на до деня, до деня, в който ще го презентирате и общо взето той ще получите бързо обратна връзка, дали проекта изглежда добре или не, след което вече можете или я коригирате, или я почнете да работи. Други въпроси? Окей. Така, днеска сме ви подготвили в частта, когато почнем с упражненията, ще заделим време ви дадем по $100 в Google Cloud кредити. Това реално е благодарение на партньорите от Google, които много така услужливо ни помогнаха в случай, ни предоставиха достъп до такива GPU машини. Тези $100 реално би трябвало да стигнат грубо да изчислихме около 10 часа трениране върху GPU машина. Тоест, това е сравнително доста. За домашни 100% ще ви стигнат, освен ако не си забравяте машината включена. Препоръчвам ви, като използвате машината, след това трябва да я деалокирате, за да ви взима ресурси, защото иначе ще ви взима парите. Иначе би трябвало спокойно ви стигнат тези $100, за да си изчислите всички домашни, асайнмент и така нататък. Дори проектът би трябвало да може да се побере в тези $100. Ако сте в екипа от няколко човека, вие спокойно можете нали, да си менажирате тези кредити по ваш начин. Т.е. примерно, ако един човек може да ги изразходи, после можете да прехвърлите някакви неща, тренирате на друга машина и така нататък. Съветът ми е, мислете стратегически как да използвате тези кредити, защото както и в реалния живот имат ограничени ресурси и ограничени средства, т.е. няма да е по-различно от примерно, ако правите някакъв реален проект. Само беше ли долу нещо на час GPU? Ами, не съм сигурен дали е долу или нещо. Може и да си прав, ако си прав. Може да съм изчислил всъщност 9 дена, което има огромна разлика. Да, всъщност може ли 9 дена. Да. Добре, да, това е има този човек. Не съм бях 9 дена. Добра вне. Също така, като се изтъваш, малко получаваш $30. Супер, значи имате още $30 кредит. Не знам дали всъщност, не знам дали сега тези кредити ще стакнат. Това не ми е ясно, понеже аз не съм минал все още през процеса, но сега имам да кажа.
Моля? По-дълиска? Ами, не съм сигурен дали ако имаш 30 долара кредит... 300 са. Обаче ти иска и карта. Ага. Еми, тук би трябвало... Общо първото година. Аз ще бъдам с регистър. Да. Ами, като цяло, пак повтарям, не съм минал през целият процес. Те казаха, че реално с определени кодове, нали, би трябвало да можете да се регистрирате по такъв начин, че да получавате до 100 долара. А не съм минал през целият процес, може да се окаже, че тук поне без карта можете да правите. Okay. Има ли други въпроси? Така, пак повтарям, това ще го направим в началото на упражненията. Ще ви дадем кодовете, които ви трябва, за да можете да си ползвате машината. Отделно има една много такава интересна форма за попълване. Целта не е толкова, това не е job application, а по-скоро Google проактивно ще, бивайки част от този курс, вие вече сте доста интересни за Google. И т.е. ако попълните тази форма, те реално проактивно време на време ще ви пише за интересни възможности там. Т.е. минавате една стъпка от рекрутинг процеса, вместо трябва да се събмитвате CV през обикновената система, тук ще имате някакъв приоритет и много по-вероятно отделят повече време да преглежда CV-то. Т.е. препоръчвам ви, минете тази стъпка. От една страна, просто защото това е огромна част поради причината. Огромна част, заради която те помагат на този курс, е точно за да си намерят готини бъдещи кадри или интерншипи. Дори всъщност имаме един бивши интерн в групата. Но да, смисъл попълнете, има доста интересни възможности, които особено в Deep Learning сферата ще ви зарадват. Така, това от към административната част. Има ли въпроси? Няма, минаваме грубо към плана за деня. Ще имаме лекция, след това ще ни гостуват два, не лектора, но то ще е по-скоро като панел, два панелиста, два гостуващи лектора, които реално са основатели на едни от най-големите компании в България и са направили едни от най-големите екзити в България. Те ще проведат една дискусия, която предполагам, че ще ви е интересна. От една страна, от гледна точка за как са стартирали продуктите си. От друга страна, какъв е, как виждат целият пазар около изкуствения интелект в момента, от гледна точка на инвестиции, от гледна точка на клиенти и така нататък. И след това ще останат и за някакъв кратък нетворкинг. Пак ще съединим две между часа, за да имате 30 минути възможност да си говорите с тях. Препоръчвам ви да опитате да си поговорите поне малко с тях, защото това са наистина много заети хора с доста трудно се навиват въобще да се включат във всякакви участия. Така че наистина аз съм им благодарен, че ще отделя това време тук. И от тази гледна точка ви препоръчвам просто да се възползвате, защото е рядка възможност. Така. После пак ще продължим с лекции и отново завършваме с упражнения, в които ще дадем и кредитите. Има ли въпроси по тази тема? Ако няма, започваме направо с преговори в предните пъти. Сега, не знам дали видяхте, но днескашната тема ще е общо взето как да тренираме невроните мрежи. Т.е. ние вече натрупахме някакви основи, така да се каже. Разбираме горе-долу, примерно, как работи един computational graph, разбираме как се случва целият back propagation. И освен това вече сме разгледали някакво видео мрежи от съвсем простата мрежа до вече невронна мрежа и по-специализирана конволюционна мрежа. Нали? Тоест вече имаме някакъв набор от различни видове мрежи, с които можем да правим разни неща и да постигаме целите си. От към конволюционните мрежи, преди си говорихме за тях, по друг начин по който работят, общо взето имате едни такива мини-филтри, които минават през един input и ви създават един activation map. Т.е. филтъра общо взето търси за определен тип елементи и ако ги намери, прави някакъв вид активация в този activation map, така че на това място да се знае, че филтъра е намерил нещо. Съответно можете имате и много филтри, които да изградят много activation слоеве и всъщност така започва да става мрежата по-дълбока. Това е грубо от към конволюционни мрежи. Да припомня, говорихме си също така и преди за алгоритмите като gradient descent,
нали, които като ги комбинираме с невронна мрежа, с backpropagation, по итеративен начин ние можем да оптимизираме теглата на тази мрежа, така че изведнъж тя се тренира и да може да се справя да отговаря по-добре на някакви въпроси. Като грубо, алгоритъм, който е сравнително симплистичен, но обикновено е основата на всички останали, казахме, че ще е този мини batch gradient, stochastic gradient descent. Идеята е сравнително проста, имаме някакви данни, от тях взимаме един batch, прекарваме ги през мрежата, гледаме колко точно тя оценила нещата, понеже знаем и отговорите. И на базата на backpropagation-а можем да изчислим как да променим теглата към по-добър вариант и после съответно да ги апдейтим. Това е грубо как работи gradient descent. Целта от тук нататък вече имаме, така сме рече, всичко за трениране на по-интересна мрежа, особено в дълбока невронна мрежа. И за целта всъщност тази лекция ще ви помогне по-добре да разбирате как да следите това трениране и как всъщност да го правите по по-правилен начин. Защото има доста детайли, които се случват зад кулисите. И така, всъщност това е първата част, има и втора. Грубо, когато тренирате една невронна мрежа, нещата изглеждат по следния начин. Имате неща, които ги правите само веднъж. Т.е. примерно дали ще са инициализация, дали ще някакъв вид препроцесинг, дали ще са начин, по който си сглобявате мрежата, т.е. ви избирате някаква архитектура, сглобявате и всичко това да кажем, че веднъж го правите, след което пускате някакъв вид трениране върху тази изградена вече мрежа и съответно се случват някакви неща, имате някакви параметри, които се апдейтват, имате хиперпараметри, които трябва да нагласите и така нататък. И за целта също така трябва да имате някакъв начин да оценявате цялото трениране. Това са различните точки, нали? Грубо ние ще покрием днес подчертаните. Останалите ще се за следващия път. И също започваме от подчертаните точки с първото нещо, което е функция на активацията. Така, съвсем, ако се върнем пак назад, е съвсем основно една функция на активацията, какво представляваше. Имаме това нещо, което примерно ни е самата линейна функция, да кажем. И ние отгоре слагаме някаква функция на активацията, защупим линейността. Тоест преди, ако сме имали умножение на две матрици, което ни дава пак някаква линейна зависимост, нали също с някакво линейен резултат, ние в момента, обгръщайки го това нещо с функция, вече можем всъщност да счупим тази линейна зависимост и да имаме много по-сложни функции за чертаване, така да го кажем. Като при няколко лекции ние съвсем грубо засегнахме различни типове функции, които можете да срещнете, обаче никога така и не задълбахме в детайлите, какви са разликите между тези функции, защо едната функция, примерно, е по-добра спрямо другата и така нататък. Сега точно това ще направим, ще гледам малко повече в детайлите, за да разберем в основа каква е разликата между една такава функция на активацията или друга. И сега започваме с сигмоидната функция и всъщност и с първи въпрос. Някой, гледайки тази картинка и функция, може ли ми каже няколко такива интересни свойства на тази функция? Е симетрична спрямо нулата. Окей, симетрична. Симетрична спрямо нулата към кое обаче? Да, симетрично около 1/2, защото това е output, нали? Но иначе input е симетрично около 0 в този интервал, така да кажем. Така че да, не знам кой каза 1/2. Да, има ли някакъв въпрос? Аз за други свойства. Моля? За други свойства. Добре, слушам. Добре, супер. Това е много добре. Добре, това е много правилно. Това е функция, която взема стоености между 0 и 1 и също така е диференцируема. Това е доста важно, нали? По някакъв начин да можем да вземем производните. Супер! Добре, грубо, вие казахте тези неща. Сега въпросът е, кои са основните проблеми с тази сигмоидна функция?
гледайки на нея, примерно някой може ли, мислейки за backpropagation на начинът, по който той работи или как въобще се прави една активация, поне да отгледам някакви възможни проблеми с тази функция. Факта, че ограничен само на 0.1, мисля, че може до много по-бално стигне да остане сравнен с ELO. Окей, това, което колегата каза, нали, че по-бавно ще смята резултата. Защо смята по-бавно резултата? Защото, независимо дали е по-бавно сред 10 или 100, output е почти един същ. Тоест, към към едно. А това защо бавно смятката? Добре. Първо ще започна с този отговор, понеже е отговорът, който търсих за начало. После ще стигнем и до твоя отговор. Така, да. Значи, нека разгледаме първо градиентите как изглеждат. Ако си припомним грубо как се смята, как се правише backpropagation, нали? Получаваме от горната част на мрежата някакъв градиент и ние взимаме тази сметка, нали? И трябва да умножим по локалния градиент, нали? Което го изчисляваме по определен начин, т.е. трябва да вземем първата производна на тази функция, която е сигмоидната. Окей? Супер! Някой може ли ми каже какви са проблемите с първата производна на тази функция? Няма ще кажа, на друго време, за функцията, че може в комода, тогава се губи... Когато е в комода, съответно и няма активация и насадка също няма. Как го изчисли това, че ако е в нулата, няма да има активация? Нулата, по-то да е двойно. Окей, т.е. как трябва да изглежда? В смисъл, добре, имаме функцията 1 върху 1 плюс e на минус 0. Беше близко между другото, това, което само да подсказва, ви трябва все пак да си извадите първата производна, която изглежда по този начин. Тоест, това вече, което ти каза, е правилно в този случай, нали? Защото вие реално начинът, по който трябва да изчислявате, е на базата на първа производна. Нали? Това ви дава локалния градиент. И вие като извадите първата производна, вече имате ситуация, в която тази функция в определени точки дава нулев градиент. В кои точки дава нулев градиент? В единици и в нула. Да, окей. Да. Ми супер. Ми точно това е част от проблема, примерно с тази функция. Когато погледнете първата производна, като я вземете, реално в тази първа производна има точки, в които градиента ще се нулира. То няма да има смислена стойност. За определени стойности на хикс. Имате за плюс минус без. Ами, плюс и минус безкрайно са доста голям интервал. В смисъл, реално само в стойност от минус 1 до... т.е. от 0... В смисъл, самата градиента се нулира само когато хикс е плюс или минус безкрайно, тъй никога не се достига. Просто, когато е плюс интервал, без интервал 0, да го плюс намалява. Да. Но самата градиента никога не се нулира. Така да се кажа, компютрите не работят с безкрайности, нали? Но съответно ти имаш определена точка на точност. И ти реално, ако имаш наистина промяващо към нулата, то компютър реално ли късно ще го закръгли към нулата. Т.е. до някъде да плюс-минус безкрайност, но в компютърния свят това става доста по-бързо. Но да, в смисъл... Супер! Добре, значи друг начин, по който можем да го гледаме за по-бърза ориентировка, не е задължително си вадите производната. Гледайки върху тази графика, някой може ли да се сети как бързо може да видим къде е първата производна горе да още се нулира? Много две. А каква е логиката? Супер. Да, каква е идеята на... Това е идеята все пак на производната, нали? Производната, това, което ви мери, е колко бързо ви расте, първата производна ви мери колко бързо расте една функция. Т.е. приема, ако видите някакво място, където тя спира да расте, приема тук,
и тук. Нали, съответно логично първата произволна там да са нулия. Тя има нулев растеж за тези стойности на хикс. И това е идеята. Тоест вие в някакъв момент, ако имате input на хикс, който е отвъд тези стойности нали, на ляво или надясно, самата функция вече при първата произволна ще ви създава толкова малко число, че вие като го множите по колкото и да е голям upstream градиент, нали, който би идва от горната част на мрежата, следващия градиент, който ще дадете назад, ще намалява супер много. Което е проблем, защото вие не връщате сигнал. Окей, има ли въпроси по това? Колко от вас го разбрах? Окей. Добре. Ами супер, значи това е всъщност един, е едно от най-болните места за такъв тип функция, нали? Всъщност, когато имаме ситуация, в която градиентите ни се нулират и ние не можем да върнем обратно информация към мрежата, как да си апдейтва теглата. Защото съответно градиентът става 0 и какъвто и да е голям степ да направите за апдейтване на нещо, примерно на някакво тегло, умножено от 0, вие не правите нищо, т.е. нямате оптимизация. Има и други проблеми, които са с тази мрежа. Някой беше тръгнал да каза за центриране. Може би ти беше. Ага. Добре. Anyway. Добре. Друг проблем, който може да имаме с тази мрежа. Така. Гледайки тази функция, примерно да кажа, реално един от проблемите е, че аутпутът от къде до къде ни беше? От 0 до 1. Нали? Така, т.е. тези аутпути винаги са положителни. Какво обаче това значи за самата невронна мрежа, като тренира. Имаме, примерно, някакви числа като апелации, които винаги са между 0 и 1, да кажа. Да, съгласен съм, но като прекараш през тази сигноидна функция, която ти все едно ти склошва импута и го слага между 0 и 1 с ти. Обаче, независимо дали ти е импут е 10 или 100, като се спочнеш е почти едно и също и... Това няма да кажеш толкова голяма разлика между 100 на също си това е голяма разлика. Точно се спочна. Ако гледам самата функция вътре, примерно да кажем... Сега, при самото бекпропагиране ние какво правим? Реално, за първия слой е лесно. В смисъл, за първия слой нас много не ни вълнуваме. Ние взимаме всякакви стойности като input. Нали, имаме два слоя на мрежа. Така, това е първия слой. Той предава информация на втория. И това, примерно, това е някакъв скор на края. Супер! Тук, примерно, сме вкарали някакъв input хикс. Нали, който може да взима всякакви стойности. Минус безкрайност, плюс безкрайност, доколкото компютърът ни позволява такива числа. Това е супер, нали? Сега какъв е проблем обаче? Имайки сигмоидна функция тук, какви импути ще идват тук? Добре. Тоест единствените импути, които могат да влязат тук, са между 0 и 1. Начинът, по който работи, е байс вътре. Тоест, ти буквално имаш линейно уравнение, което го увиваш с нелинейна функция. Зачупиш линейността. Тоест, байса няма как да е отвън. Много бързо пада теглата, т.е. като стоят много по-близки измърши. Първият ще са между една, втория е едно. Няма какво да пиша. Окей, а ако диференцираме това, значи при градиент десент какво се случва? Реално искаме да апдейтнем W. Окей? Тоест ние диференцираме спрямо W, което какво ще ни остане? Хикс, нали така? Тоест това, което ще остане като коефициент е хикс. Обаче този хикс какви стойности има? И са винаги между 0 и 1. Което значи, че са винаги положителни.
Добре, това обаче, или винаги отрицателно всъщност, нали, може и да, да, да и двете, нали, в някакъв смисъл, а не, всъщност, да, би трябвало, тук, ако DAO юзите са, всъщност на същия на дали може да са отрицателни, но би трябвало, че може да са отрицателни, ако DAO юзите имат някакъв коефициент или нещо такова. Функцията е между мое едно някакъв. Да, всъщност си прав. Anyway, в крайна сметка, да речем, че това обаче много ми лимитира в начина, по който можем ние да оптимизираме. Защото ако имаме този граф, нали, на позволени посоки, трябва да се замисля защо може от отрицателни стойности. Грубо, да кажем, че ако си позволим само положителни или само отрицателни стойности, това е проблема, защото примерно един вектор на оптимизацията може да е нещо, хем да има отрицателни, хем да има положителни, нали, такъв вариант. Но ние като имаме тук някакъв вариант, където всичко или твърдо положително, или твърдо отрицателно по някакъв начин, това е проблема. Защото ни лимитира начинът, по който можем да оптимизираме. Вече няма възможност да имаме някакъв зигзагообразен апдейт. Винаги трябва да вървим в една положителна посока или в една отрицателна посока. И не само тази. Ако имаш само положителна посока, отрицателна, много първо си в точката, в която градиентът става нула и спрямо след първия или втория слой, всъщност няма да се точно сгуби за общо сигнал. Защото няма как се да върнеш нулата. Да. Е, сега ще отговоря на това. Да. Аз се чудихме дали можете отрицателно, нали просто ти искаш като отрицателно, но ние помежаваме по положително, аз се трябва отрицателно. Тоест, нали производната е 0-1 интервал, умножено по спрямо. Да. И тече знак просто от вас, и това може да е по положително. Да, да. Окей, да. Това е всъщност причината, където може да има отрицателни. Ти до някъде, в смисъл, от една страна това, което каза, аз може да имам забележка от гледна точка, че ти реално като имаш, нали, една така функция за оптимизиране, имаш някакъв център. Това, което ти каза, че ако е само положително или само отрицателно, то по-бързо ще върви към нулата. Да, защото ти ги акумулираш стойност. Ти реално като ги пропагението напред, те стават много големи часа, като се склошват около единицата или около нула. Добре, какво ще стане, ако имаш супер високи тегла и всичко, и реално импутът ти е единица само, и то няма ли по-скоро, ако всеки и увеличава се с единица, увеличаващото с единица, всъщност да има шанс и да не стигнеш всъщност нула. Тоест, моята гледна точка е по-скоро, че много зависи от какви DAO си инициализира в началото, защото ако имаш само положително или само отрицателно, ти можеш вечно да увеличаваш нещо към нагоре или вечно да намаляваш нещо надолу. И реално не бих казал, че толкова ти дава възможност, нали, да цено винаги по-бързо да се стъпваш в нулата. Но това, което ти казваш, има друго. Ако имаш много слоеве и те са ти между 0 и 1, си прав, че тези градиенти могат да изчезнат. Мисля, че по-скоро това визираш. Мисля, теглата, независимо какви са случая, нали, реално ако ги апдейтваме само в една посока или в друга, те пак могат да си отидат навсякъде, нали? Това няма да им даде шанс по-бързо да стигнат в нулата и да станат да изчезнат тези градиенти. Проблема идва, ако имаш много слоеве и ти ако множиш много малки числа, те бързо ще отидат в нулата. Да, ако функцията позволява да стат само отгоре, тогава всички невроени по този слой ще стат само отгоре. Те станат. Сумата им ще започне да става голяма, като означава, че ще изложи от малко. Да. Да, и това е по-малко. Да, съгласен. Окей. Идеята по това нещо е точно това е една от причините да искаме центриране на нулата. Нали, очевидно, ако нямаме възможност, нали, да имаме хем нулеви, т.е. хем от негативната страна на числата, хем от позитивната страна на числата, ако нямаме такива възможности за вход на този левел тук, това в една ниво и до ситуация, в която, нали, ние се ограничаваме само в тези два квадранта. И всъщност това е едно от второто свойство, нали, за което говорихме, е, че хубаво самите output-и на една функция винаги е по-обрявко с zero center. Нали, т.е. ако има някакво центриране около нулата.
админ автор и нажавам някакъв нов. Има фиксова, нали, но макар че ако просто извадим една втора. Ще бъде от минус една втора до плюс една втора и може да умножим на коефициент и ще бъде произвален интеграл. Сега единствен проблем, че тогава около хикс няма да си концентриран. Тоест буквално центъра на активацията няма да ти е точно в средата на графиката. Ако извадиш, ако го умножиш по някакъв коефициент, по-скоро ще се ориентираш. Сега ще покажа функция, която по-скоро има тези свойства, за които, за които ти говореше. Последното свойство, за което говорихме, всъщност е това, което спомена един от вашите колеги. Един от вашите колеги е реално имате ситуация, в която самите изчисления ще са по-бавни. Те няма са толкова по-бавни заради факта, че функцията може да ви се пренасити в определени стойности. Ами те стават бавни поради просто причина, че вие използвате експоненциална функция. Нали, т.е. имате ситуация, в която вие дигате нещо на някакви степени и това реално в компютъра е сравнително бавна операция. Т.е. това прави самото изчисление много по-бавно. Има ли въпроси? Добре, ако няма, сега ще разгледаме втората функция, която е интересна. И всъщност това е функцията на... с функцията, която е тангенс от хикс. Реално тя изгледа последния начин. И сега въпросът е какви са нейните свойства, нали, които ви позволяват да някои от тези проблеми може би да ги решим. На базата на сигмоидната функция, нали, това, което говорихме, някой може ли да даде идеи? Някой може ли да даде идеи какви са свойствата на тангенса? Сега ще имаме минус 1 и 1. Окей, т.е. стойностите са точно между минус 1 и 1. Хоп, да. Други свойства? Като центриране, как ще изгледат нещата? Да, супер, т.е. поне това нещо изглежда доста добре. А градиентите умират ли според вас? В смисъл, има ли ситуация, в които можем имаме този saturation, нали, който всъщност да не ни позволи да връщаме информация назад към мрежа? Моля? На първ поглед, да. На първ поглед, защо? Да, т.е. пак имаме ситуация, в която имаме плоскост. Където имаме плоскост, първата произволна ни е 0, т.е. нямаме растеж. Да, всъщност това са накратко някои от свойствата на тази функция, нали? От една страна изглежда една идея по-добре, защото вече самите ни стойности са центрирани около нулата. От друга страна все още имаме този проблем с убиването на градиентите. Тоест стигаме до момент, в който при мрежата ще има проблеми да тренира. Нали? Вече няма следваща информация. И така, понеже ти всъщност попита за как можем да оправим функцията, реално тангенс функцията много добре ни върши работа. Защото тя е перфектно центрирана на тази гледна точка. Ти понеже спомена за центриране, имаш предвид, че мястото на пресечение на сисната ос, не, други другите функции ще да е там, защото умножението, за което аз говоря, е само разтягане в височина. Аха, окей, да, тогава. Иначе ако умножаваме и самия аргумент хикс, тогава ще се разтяга по хоризонталното. Да, така. Окей. Ми добре. Сега реално ще разгледаме една нова функция, третата подред, нали, която всъщност се мъчи да се пребори с още повече проблеми. Някой има ли идея чисто аналитично как би изглеждала тази функция? Гледайки просто графиката, някой има ли предложение как може да изглежда? Тази ще написана по-рано. Да, добре, ръце. 0, макс от 0 и 0,5. Да, окей, супер. Точно така, това реално е макс функция, която ти избира или 0 или хикс. Реално това изглежда супер, нали? Какви са свойствата на тази функция? Окей. Някой се сръка, има ли? Се пак на V градиента. Моля? Вече се пак на V градиента.
не се губи градиента, в коя част се губи градиента? Окей, т.е. в плюс безкрайност ние нямаме този проблем с умиращите градиенти. А при нулата? Да, т.е. при нулата все още имаме нулев растеж. Окей. А как изглежда чисто концентрирано? Запазваме ли си тези свойства, които са приемани за центрирането на тангент си и така нататък? По-скоро не много. Окей. Сега, оказва, че тази функция също така има още едно приятно свойство. Принципно, наистина така, че в положителната част на хикс, нали, реално нямаме умиране на градиента. От друга страна, нали, все пак губиме част от това центриране на данните. Нали. Те не са пак центрирани в нулата. Но интересното е, че бивайки по-проста като функция, нали, защото максимум да се сметне в един компютър е адски оптимизирана операция. И съответно при трениране, ако използваме примерно RU функцията вместо тангенс от хикс или сигмоидната функция, ускорението, което може да стигнем е 6 пъти. Което примерно, ако имате една мрежа, която трябва да тренирате 4 дни, разликата ви е дали ще тренирате 4 или 24. Нали, т.е. в практиката, като цяло RU се използва доста често, поради простата причина, че адски бързо за изчисляване и също време работи доста добре. Така, тук говорихме пак, нали, че всъщност не е центрирана в нулата, защото примерно ако имаме хикс по-голям от нула, имаме определени стойности, при всяко хикс по-малко от нула, терян вече винаги ни е нула. И това всъщност не е много от има. Сега, друга причина това да не е супер приятно, нали, е от гледна точка, че ако погледнем всички данни, които имаме, и реално започваме примерно да тренираме мрежата, ако имаме твърде висока стъпка на тренирането, това, което се случва обикновено е, тези релута може да получат такава стойност, която не е оптимална и бързо да ги изпрати в ситуация, в която винаги дават output, който е 0. Тоест винаги активацията да става 0. Сега пак да ви обясня. Значи, реално, примерно при самата оптимизация, ако не внимаваме с какъв learning rate в началото, това, което може лесно да се случи е, реално параметрите така се нагласят, че винаги сваваме на следващите слоеве някакъв инпут, който е отрицателен и съответно това RU винаги ще е мъртво. И то няма как да излезе от тази мъртва стойност, защото веднъж стигнали в нулата, то реално не дава активация нагоре, съответно не давайки активация нагоре, то после не може да се обучи. Защото няма върху какво се бекпропагейт. И това е проблемно, защото това, което се случва, че ако имаме в началото някаква инициализация, която или е кофти, или пък много бързо тръгнем с висока стъпка да тренираме мрежата, това, което се случва, че ние може много лесно да убием някаква част от мрежата и да имаме така наречените мъртви неврони. Тоест това ще са неврони, които просто си седят там, ще правят някакви калкулации, винаги ще, нали, смятат много, обаче реално никой няма се обучат. Реално има някои хора казват, примерно това за да го избегнем. При инициализацията винаги инициализираме с поне някаква малка стойност, която е като байас, която е позитивна. Тоест това, което се стреми, нали, ние по някакъв начин да помогнем на мрежата да не стъпва в тази нулева стойност. Други хора казват, че това няма никакво значение, защото докато за първото ниво има някакво значение, второто ниво, ако трябва да му се подадат грешни кофти стойности поради някаква причина, то вече може да си зацикли в нулата и да няма значение това. И така, т.е. ако резюмираме накратко, имаме такава функция, която като цяло има доста хубави свойства, без едно, което е, че тя не е центрирана в нулата. Някой има ли идея как можем да го оправим това нещо? Не може ли, примерно от матрицата, ако имаме колонни ред, нули, просто да ги махнем и така да се Така, значи принципно това, което се случва обикновено, ти преди самия старт на трениране си фиксираш размера на матриците, нали? И после това може би като спрем за момент да видим, че имаме клонния ред 0 и просто да намалим размера на матриците. Не, за съжаление не работи точно така, защото ти примерно избирайки някакъв ред, нали, на определено ниво от мрежата,
Реално това, което се случва, е, че ти умножаваш една стойност по алфа, нали, една размерност по друга размерност и правиш трета размерност. Нали? Която трета размерност вече влиза назад в сметките. Тоест следващия слой той приема, че точно му дойде такава размерност. Нали, тоест, приема, ако имаме някаква матрица, която е А, Б като големина и тази матрица Х, която е Б, С като големина, това е реално тогава някаква нова матрица, която е А, С като големина. И следващия слой, това ще го вземе като вход. Обаче той ще очаква да имаш А, С като големина. Тоест, бих казал, че е доста трудно да променяш динамично размера на, на мрежата. Но че е хубава въпрос. Добре, има ли други въпроси? Добре. Те си направо вече залява. Добре, Силвър. Ами всъщност колегата направо казва твърдо как можете да оправите нещата. Тоест взимате релуто и вместо да взимате като макс между 0 и х, реално вече умножавате, взимате макс между 0,01 от х и х. Нали, което всъщност ви даде точно такава функция, която реално има растеж, който си е доста силен в положителните стойности, в негативните вече много по-плавна като плоскост. Има ли въпроси по това? Моля? Да, това е така. Тоест, ако си инициализираш теглата с нулата, с нулата, реално тази мрежа ще има проблем. Но затова ще гледам и как трябва да си правим инициализацията, за да не се случва това нещо. Но си прав, ако имаме нулева стойност, това е кофти. Да, всъщност използваме малък коефициент, не може да оставим да се слагам малък коефициент, винаги да не се използва по коефициент единицата, да стане само единицата хикс, да използваме за човеца. Така, ако имаш, какво ще стане всъщност, ако имаме, примерно вместо да имаме, да кажем 0,01 от хикс, по хикс, т.е. имаме примерно единица и хикс. Нека кажа, че това е нулата, това ти е единицата. Тоест ти имаш или единица. Не, коефициента бъде силно използвам хикс. Така? Да. Тогава става просто на линия, защото това е винаги идентична функция. Ти избираш винаги хикс, т.е. имаш просто хикс като функция. И супер! Сега ще разбираме всъщност и то ние вече говорихме за някои от тези свойства на лик и ревуто, нали? И идеята на общо взето пак запазват гордо от тази, в смисъл пак запазват тази ефикасност, от гледна точка, че имаме взимане на някакъв максимум. Тоест сравнително доста бързо конвърджва, нали? Самите неврони много по-бавно умират, нали? Нямаме saturation, също така това вече е функция, която е центрирана около нулата. Нали, това е супер свойство, което успяваме да намерим. Някои хора казват обаче, нали, това е супер, обаче в някакъв момент може да искаме да махнем някои неврони и мрежата трябва да има възможност това да го прави сама. Защо се оказва, примерно, че все пак ти умрат някаква част от невроните положително, ако имате някакъв кофти шум. Защото мрежата по този начин може винаги да го убива този кофти шум. Идеята е, има друга версия на тази функция, нали, която се нарича Parametric Rectifier Linear Unit, нали? Идеята общо взето е слагаме това вместо да е 0,01, слагаме някакво алфа, което самата мрежа ще го тренира. И ако има нужда да убие някои неврони, тя ще ги убие, ако не ще ги остави да живеят. Има ли въпроси? Ами, то си е не хиперпараметър, той си е параметър, който си се оптимизира. Тоест по някакъв начин, като имаш, нали, това ще ти е някаква мини компонента и ти по някакъв начин трябва да измислиш градиента, как ще се изчислява. Тоест трябва да си извадиш пак, както говорихме преди, да си опишеш локалния градиент, както се смята. И вече толкова му дойде стрим градиент, всичко окей. Други въпроси имаме?
Еми, сега ще взгледам и една друга така подобна функция, която се нарича Exponential Linear Unit, EU. Общо взето е много сходно като лик и ръгуто, с разликата, че по някакъв начин имаме по-голямо сатуриране в отрицателните стойности. Т.е. примерно лик и ръгуто ни позволява много повече, т.е. няма случай на saturation в тази част. Нали? Тук можем да имаме някакво леко, което се казва, че пак е положително в някои случаи. Нали, ако искаме невронната мрежа по някакъв начин да си отстрани сама някакви неврони, не по същия начин като ръгуто, т.е. е много, много по-леко, много по-меко и от друга страна е центрирано около нула. Т.е. пак има някакви доста положителни свойства. Общо взето това са функции, които няма така се нарече сребърен слушал, нали, където да ви кажа коя можете да използвате и коя трябва да използвате. Често в практиката просто експериментирате, гледате къде ви е най-добрият резултат. Така. Друг вариант, нали, като за активация е всъщност тази функция, която се нарича Max Out Neuron. Някой има ли идея защо тази функция не е линейна? Т.е. защо чупи линейността? Сигурно, т.е. това е интересно. Това, което казва колегата ви е реално, нали, че това може би някакъв вид генерализация на реалното. Обаче всъщност може и да е нещо много по-хубаво. Защото ако си начертаете графиката на тази функция, това, което имате, примерно, това са ви осите, нали, реално, вие имате една права, която ви е линия, имате друга права, която ви е линия. Как избирате тези две прави, зависи изцяло от тези параметри. Но в крайна сметка вие можете да изберете или тази права, или тази права, което ви чупи линейността. В същото време това са две просто линейни прави, просто от вас се зависи как ще ги позиционирате в пространството. Тоест, примерно, това е буквално генералния the generic version of real. Мисля, това може много добре да генерализира за всякакви типове real. А дава едно и дава от две си различни тегла. Да, точно така. Цяло, без да имаме един сет тегла. Да. Което всъщност, какво ни казва? Че има два много ясни. Да, точно така. Тоест, Тебе коя? Да, тоест, това, което говорихме, нали, общо взето, това е доста добре генерализира както ревуто, така и линки ревуто. От друга страна има чупи линейността, т.е. можем да правим вече по-сложни функции, ги описваме благодарение на тази функция. От друга страна не сатурира, нали, т.е. не пренасища в определени стойности, защото просто няма къде. Кофтито нещо е, че имаме двойно повече сметки. Нали, т.е. преди ако сме имали едни тегла W за оптимизиране, вече на всеки такъв неврон имаме двойно повече тегла. Да. Окей, да. Приключваме. Сега, реално бърз рекап, това, което се прави в практиката, нали? Имаме реутер, които за предпочитане винаги почнем с тях, защото са бързи и са доста ефикасни. Ако поради някаква причина забележите, че много неврони от мрежата ви умират и сте реално информация на се бек пропагейтва, т.е. че поради някаква причина не се усвоява много информация от мрежата, може да използвате с да изпробвате неща като Leak ELU, Max Out ELU, въобще всякакви варианти за видите кое може да ви оправи този проблем. Нали, защото точно тези функции се борят с факта, че определени части от мрежата иначе може да умрат. Може да използвате Tangens, обаче често не очаквате твърде много. И като цяло това, което се казва, почти никога не използвате сигмоидната функция. Просто е бавна, има много недъзи и като цяло е сравнително кофти нещо да експериментирате. Обикновено сигмоидната функция се използва в момента, където просто трябва по някакъв начин задължително да ограничите, нали, аутпута между 0 и 1, което е в определени специални случаи. Има ли въпроси? Еми сигурно, ако няма въпроси, това, което следва е, има два много интересни лектора, които сега ще излязат. Реално това са Светозар Георгиев, който е кофандър на Telerik.
Всъщност, той колегите му и партньорите му реално успял да разрасне компанията от 0 до 950 служителя и с над 60 милиона годишен приход преди acquisition от Progress, който е между другото един от може би най-големия всъщност за българската софтуерна индустрия. И другия панелист, който сме поканени, защото те реално ще имат дискусия, е Юлен Белов, който пък е основател на NetInfo. Вие може би знаете NetInfo, покрая ВВ, Bbox и много други такива сервиси, които произлизат от него. Той всъщност преди Telerik, ако не се лъжи, имаше пък най-големия до тогава acquisition в българската софтуерна индустрия. Сега в момента е Managing Partner в LaunchUp, което е пък един от най-активния и най-големия seed фонд в София и в България. Не съм сигурен дали на Work Nation, но така ренче, това са всъщност лекторите и панелистите. Сега това, което ще направим, ще подредим по някакъв такъв начин на мястото, че те да могат да поговорят на различни теми, които са интересни по AI и всъщност стартиране на проекти. Давай ти, защото той път пусна нещо много съществено. Много съществено. Твоето представяне. Сега ще ми идем. Академията? Да. Да, всъщност, окей, да, отлично на места. Всъщност, след Telerik, след като така поставихме основите на компанията в транзиците и към прогрес, ние реално с моите колеги основатели се фокусирахме изцяло върху развитие на образователната част, която се зареди в Telerik или по-точно казвам Telerik Академия, като отделихме изцяло от компанията, на четвъртия чудесно и в момента целта ми е да я развия много по-мащабно, успешно и дай може дългосрочно, отколкото преди това беше част от компанията. И паралелно с това естествено се опитваме да вдъхновим млади хора да последват наши примери, примери на много други предприемачи, за да създадем повече успешни и постъпателно консистентно да има повече компании, които се зараждат тук, правят продукти, услуги и съответно развиват екосистемата в София, България, в региона като цяло. Това. Аз тук искам да се включа в това нещо и всъщност да кажа, че нещата, които основателите на Telerik правят са супер важни, защото аз не мога да се сетам, алумнай ви е някъде по някакъв 10 000 души ли се бяха без цялата? Ами да, аз мисля присъствено за 10 години са минали, да, 10 000 на входа на фамилията, тия, които са завършили са събсед от тях, но са отново в хиляди, така че наистина много сериозно множество от хора. Защо това е важно? Защото, понеже ние работим с цифри в нашия фонд, някъде от порядъка на 40 000 софтуерни инженера произвеждат нещо от порядъка на близо 4. Това са, ако правилно правя сметката, са под процент и половина от работната сила в България, а всъщност произвеждат нещо от порядъка на над 3,5 до близо 4% от националния продукт. От тази гледна точка, нали, всъщност за нас е супер важно, когато винаги сме мислили за софтуерния бранш като цяло, изобщо за такива хора като вас, какво можем да направим, така че повече хора като вас да излезнат и да отидат в компании, които произвеждат някакви продукти, да правят свои собствени продукти, защото това е много съществено важно за развитието на България. И от тази гледна точка, нали, аз когато си говорихме с Жоро, си казах, че е хубаво да поканим и някои от Телерики, в случая се радвам, че Зарко е тук, защото той е един от първите ни
така, хора, които ни подкрепяха във фонда, за да можем да говорим за това и да ви покажем всъщност, че има няколко различни пътя, по които можете да тръгнете. Един от тези пътища е или да започнете да работите в компания, която произвежда продукти, или още по-добре, да помислите и да създадете компания, която ще произвежда продукти. И аз тук искам да върна отново към Зарко. Зарко, как успяхте вие да се преборите с този много така, как това изкушение да правите просто сервиси, защото като направиш компания за сервис, отиваш, всеки ден влиза някакви пари, продаваш и така нататък, много по-лесно, отколкото да мислиш за продукти, много по-малко рисково е да правиш сервиси, отколкото продукти. Как успяхте да минете този път вие в? Ние генезиса на компанията, която стартира по случайност, всъщност беше точно оцеляване. Най-лесно оцеляване беше чрез сервисис. Това за щастие продължи доста кратко време, защото ние доста бързо направихме така да се кажа трезви анализ на това, че ние по никакъв начин не сме диференцирани като поредния сервис провайдер с капацитет от 4 човека. И по никакъв начин това не е бизнес, който е смислен на скалируване, защото там добавяш един човек, скалираш сервисите. Няма сервиси, трябва да скалираш обратно тима, т.е. имаш една вградена неефективност на модела, но най-големият минус е, че той е просто не скалира лесно, ни в никакъв случай експоненциално. Сега как ние взехме решението, ние оценихме и двата варианта, но ние го взехме съвително решено, защото риска тогава не беше много малък. Значи това се случи за няколко месеца. Много по-трудно е, примерно ти ако изградиш компания, която вече има десетки, наприклад, стотици хора си сервис ориентиран, да направиш пивот към продуктова компания. Дори в момента, и ние сме си говорили с някои CEO-та, има такива компании, доста вече големи български сервис компании, които са доста успешни в това, което правят. Само че те виждат, че в един момент вече имат или ценови, или просто конкурентен натиск от други компании, други пазари, и казват, окей, ние как продължаваме напред. Същевременно имат натиск чисто на пазара в България, тъй като нивото на компенсация поради естеството на пазара, на хората, т.е. цената на труда расте непрекъснато, продуктивността тя расте по-бавно или е флет. И тия хора в един момент, като икономически модел, той спира да работи. Те казват, окей, сега какво правим, дайте да пакетираме нещо от нашото ноу-хау, защото те обикновено работят в някакъв домейн. Я ще са банков софтуер, я къв ще да някакъв друг софтуер, няма значение, или пък някакъв географски регион. И това нещо да се обърне една компания, която е дизайнирана и изобщо има ноу-хау и начин на работа да обслужва клиенти, да се флипне и да почне да прави продукти, е адски трудно. За нас, тъй като говорим за няколко месеца 4 човека, въобще не беше трудно. Но да, тогава беше просто оцеляване, защото имаме някакви пари да ядем, има някакво време, но другия модел няма. Ние тогава конкретно за да си помогнем в решението си, дадахме крайен срок, ще кажем, окей, ще опитаме да продадем това нещо като продукт и ако не се продаде до срока хикс, т.е. имахме майлстон, който ни дефинираше как да вземем решението, дължим напред или не. И това е хубаво, защото помага такива тежки решения да се взимат. Ти трябва да имаш някаква рамка, която ти помогне да вземеш решение, че може да си в лимбо. Примерно, продаде се нещо малко или не знам какво, но паралелно ще правим сервиси с едновременно, не става смисъл. Въпреки че реално двете неща са едни и същи, правим софтуер, сервис компания, продуктова компания, софтуерна, сигурно само софтуерна има общо. Много са различни. От към организация, от към скилсет, който е нужен, и изобщо от към бизнес модел и всичко. Така ние си дахме крайен срок, изпълниха се тези условия, които си бяхме казали, че ще гоним да ги изпълним, които да са някаква ранна валидация на модела, и оттам нататък лека по лека развихме всичко останало от гледна точка на продуктовото портфолио. И така, беше взема... Аз ще взема повод от това, което каза ти, че е много трудно да обърнеш сервис компания в продуктова компания. Това, което искам да кажа е, че
Ние в NetInfo винаги сме били продуктова компания. Ние никога не сме. Тоест с малко изключение, за което с малко ще разкажа, имахме един момент, на който предоставяхме сервиси, но то беше в нужда да оцеляваме. Но може би един от най-добрите примери, защото аз 99-та година, когато стартирахме NetInfo, се състезавахме за един acquisition, за тогава първия български портал бил вече с NetAge. И ти ги познаваш Дидо и там, забравя как се казваше, други краска партньора. И всъщност, това, което е много любопитното е, че те много-много дълго време бяха сервис компания. Те реално, може би, до към 2004, значи близо 5-6 години бяха сервис компания. И това, което е много заслужава адмирации, е как успяха всъщност от една много добре развита сервис компания да направят този скок и да отидат и да направят всъщност една продуктова компания, която изгражда, не знам дали знаете какво прави, но те продават софтуер за менеджмент на хедж фондовете и ако не се лъжа са, да кажем, в топ 400-те хедж фонда, да кажем, продават на 300 от тях. Т.е. очевидно много успешни. И това е много-много интересен феномен, защото не се случва толкова често. Да видиш сервис компания, това, за което ти говориш, много успешните сервис компании, аз също ги гледам в България, но почти никой от тях не успява да изкара продукт, който да е... Но и това има според мен едно много простичко обяснение и то е не можеш да рискуваш ежедневните си приходи и просто е много трудно да се превъзмогне това изкушение да убиеш някакъв revenue stream и да отидеш на зелено и да кажеш окей, от тук нататък започваме да правим нещо друго. А нашата история всъщност беше, когато пресъхнаха парите в dot-com bubble, който ние така много активно се бяхме причини, в един момент трябваше да отидем и да направим компанията да се самоиздържа и да правим пари. И понеже тогава нямаше много голям начин да монетизираме продуктите, които ние имахме, нали, АБВ там и така нататък, всъщност ние за някакъв кратък период от време отидохме и продавахме на една или две компании сервиси, само и само за да можем да вкарваме пари да плащаме. Но никога не сме мислили да правим шифта в обратната посока, нали? Да отидем към правенето на сервиси. Те много често тия модели могат да се комбинират, но отново продуктовия водещ. Т.е. по принцип е нормално и големите продукти компании често имат сервис звена, които обикновено помагат за внедряването на продукта. Но отново целта е да се реализира приход от продажбата на лицензии. А ние пък аз се сещам много рано в нашата история, също така малко инерция пулса го открихме, че вплетахме сервис елемента, като казвахме на даден клиент, който примерно иска и желая някаква функционалност, която ние в момента нямахме, казваме ми окей, супер, плати и ние ще направим и ще влезе в продукта. Така хем ти я имаш, хем ние ще направим с някакъв приоритет, нали? Т.е. ти реално си плащаш, за да изприоритизираме нагоре в родмапа. Тя след това обаче, тя ще влезе в стандартния продукт, така че ти ще си съпортвам до живота, защото никой не иска нещо кастъм да му направиш и после трябва да му плаща на сервис компанията супер много, за да се поддържа, развива и така нататък. И става супер win-win. Реално клиентите ни плащаха, за да си подобрим ние продукт. И то с неща, които, нали, ние ги отсявахме, да имат смисъл за всички други клиенти. Така че това е окей, но обратно момента е малко. Аз моля да задам и аз имам въпроси. Давай, всъщност ако искате, директно ми спирайте и задавайте въпроси, ако има някакви междувременно. Ако можете да се върнете назад във времето и си представите момента, в който буквално стартирахте първия тип продукт, нали? Според вас какви бяха най-големите трудности, които сте удрали, дали в начин на строене на софтуер, дали в начин на мислене или въобще риска, който трябва да се поеме? Тоест, поне доста от хората тук, нали, може би сега ще стартират някакъв вид AI продукт и ще се сблъска със същото усещане, нали, и със същите проблеми. И ако се сещате назад във времето, какво е? Аз мога да кажа ние какво направихме. Ние когато стартирахме NetInfo, всъщност започнахме, АБВ го пуснахме примерно на 30 декември 99-та година.
и заминахме за Чехия и всъщност в един момент си казахме, бе, дано да имаме примерно 100-200 потребители. За първия ден заминахме, кацаме със самолета, бяха 1000. На 1 януари 3000, на 2 януари 10 000 и беше в един момент, бяхме тотално не знаехме къде сме, сървърите пищяха. Но всъщност това, което за мен беше един голям чак, защото ние нямахме чак толкова много трудности. Ти имаш вече някакви хотмейл, гледаш, нали, не беше нещо, което трябваше те първа да измисляме. Просто трябваше да шипваме достатъчно бързо, добри фичери, да мислиме как да се къмпитваме, да се състезаваме с... Но всъщност основното нещо, което направих е, че нашия там тогава 6-7 човека тим, ги карах, аз ги накарах просто на сила, защото те тогава имаха така едно предупредително отношение към потребителите. И аз им казах, това няма да се продължи повече. Карах ги сутрин половин час да четат фидбек, който пристигаше от потребителите, за да могат да си ги представят. И другото, което ги карах, им казах, вижте, ако продължавате да не говорите с уважение към потребителите, тия хора, за които работите, ще ви сложа тук една снимка на потребители и ще казвате сутрин и вечер добро утро и довиждане. Така че това беше за мен големия чалендж, да ги накарам инженерите в екипа да мислят, че нещата, които те са направили, може би могат да бъдат по-добре направени, може би, че не всеки ги разбира за начина, по който те са ги измислили, че може би за тях звучат супер логично, но всъщност начина, по който един обикновен потребител минава през целия флоу, нали, на използване на продукта, нещата, които той очаква, са малко по-различно. И аз точно това исках между другото и тебе да те попитам нещо подобно. Има ли го това в... Понеже аз съм правил винаги продукти само за end consumer, нали, в бизнес потребителите, как се справяте с този продукт, нали, в смисъл с напасването на фичерите около това какво искат, как оценявате какви фичери да сложите в продукта и така нататък. В смисъл, има ли го този проблем инженерите да гледат малко арогантно на крайния потребител, т.е. на това случая бизнеса? Да. Има го и то е абсолютно идентично. Тук няма никакво значение дали ти е B2C или B2B продукта. Ние правим много сходни неща. Явно сме напитвали начина, но да, още от начало факта, че реално се шифтваше, така да се каже, отговорността и проблема при клиента, не при мен. Нали? Беше така, може би по естествен път, заради народ, психологията просто на хората като такива, естествено явление, го решихме по два начина. Първо всички девелопери правиха саппорт. Нямахме саппорти. Тоест, всеки си сървърше парата, половин ден саппорт, половин ден девелопмент. И така много бързо виждаш, че всичко, което въртеш, реално ти се връща тъпно. Дори, защото по едно време там бяха много изтрещяли да правим кретенски панелки, имахме една, която много се котираше по конференции, която каже, software is like sex, one mistake and you have to support it for the rest of the life. Точно, нали, това беше идея. Това беше едно. Второ, че забранихме хората, нали, дори в диалекта, който беше в офиса, да се казва, че клиентите са идиоти, кретени, тъщи, като това линго го забранихме, защото как, окей, сега, ти от друга страна имаш приема някакви инженер от NASA или от Boeing или от това. Какъв е шанса с 30 години опит, какъв е шанса той да е идиот, а не ние да сме срали нещо? Много малко. Значи, явно проблема е при нас, само че ти като кажеш, ей, той е идиот, той е кретен, как мога да го разбере това, да не е такова, ти като си го повторяш особено на глас и помежду в диалог, и това създава насаждане на такова усещане. От това, нали, това е изследвано психологически, много че работи. Какво такива глупости? Не. Също така да не се пишат никакви глупости в код коментари, дори примерни тестове, защото сме релисвали с shit и fuck неща в началото, абсолютно тия в продакшен код. И това го забранихме и постепенно, нали, почнаха да се преборват тия неща. Друго нещо, което също много работи, е, че за да няма точно такъв blame game, девелоперите са написали кофти код, а пък QA-те не фанали проблема и после support хората, никакъв support поправят и всеки зле. Казахме, окей, всички сте един тим, т.е. сформирахме екипите не от гледна точка на това, кой какво прави, т.е. екип програмисти, екип QA,
ами екип, който да може да докара продукта до маркет. Тоест, те бяха достатъчно малки продукченца тогава за началото. Тоест, ти имаш в него и девелопери, QA support хора, маркетинг хора, sales хора, някакъв много късен етап. И изведнъж всеки магически стана лайнът с другия на цели, всички се почувстваха общо отговорни и съответно усетиха всеки друг в екипа какъв contribution носи. И нещата изведнъж магически се оправиха, само като разместихме хората по стайта. И така, това ще дойде интересно, но абсолютно същия кейс. От гледна точка на втория въпрос, как разбираш, т.е. как решаваш какво да направиш. Това е нещо, което принципно е голям арт за мен. И за съжаление, още в България няма достатъчно добър ноу-хау и въобще експертиза по това, що е product management, тъй като продуктови компании сега прохождат и се заражат, може би последните 5-10 години имаме някакъв опит тук. И ние сме се учили движение, почвайки по най-тъпите, но също време, но ти даде пример с ход на неща, които работят. И гледаш конкуренцията, какво прави. Нали, сега това до някъде работи, но ти трябва да имаш някакво предимство все пак, защото ако направиш просто копикет, нали, къде ти е иновацията. Имахме две иновации. Първата беше скоростта. Т.е. с организацията на работа и просто факта, че нали, успяхме да разраснем екипа и въобще така динамика да наложим, просто ги аутпейснахме като релиз кеджо. Значи ние правихме 4 релиза на година, което сметнето това е 3 месеца, в който ти правиш планинг, actual development, code freeze, релиз, документации, пример и всичко. Т.е. имаш някакъв зверски overhead в началото и в край, т.е. както става 1 месец за някакъв actual development. Обаче това ги просто убихме най-клос компетиторите, защото в един момент просто ние с такава скорост почнахме да вадим неща. Са част от тях естествено с проблемите си и бъги и така нататък. Но това беше единия аспект, по който така успяхме да настрана функционалността, да дадем предимство. Втория беше маркетинга и примерите. Много проблемахме на това човек да си представи какъв ще е крайният резултат от ползването на нашия продукт. Нали, не ти даваме една DLL-ка и един текстов файл, 300 страници, мнение на спасявай се ми. По много готин начин си дизайнирахме примери и всичко. И това се оказа, че работи. Дори за нали, хора, които са доста технически, всъщност много повече ги интересува някакво API как работи. Обаче като му дадеш и да кажеш, окей, това може да бъде твоя проект утре. И те всъщност така се влюбваха общо за това, което работи. Но иначе правилният начин да се... Roadmap е последния момент. Правилният начин изобщо ти да дефинираш един продукт, как да го развиваш и изобщо да съществува, е доста дебел и детайлен процес, който спада в job description на продуктовите менеджери. Тоест ти там трябва да съчетаеш много добре и те роли за това са толкова трудни да няма в България, защото те обикновено съчетават две големи зони на компетенция. Едната е съответно инженерната или техническата в каквото там се прави. Като техническа няма нужда задължително да е компютърна, може да е байотек нещо. А другата е бизнес. И се минава през доста вече добре описан и изучен процес, който нали, има много книги по темата, но първо анализ на пазари на някакви тектонични трендове, които дефинират някаква възможност. Примерно са, в момента в Европа се забраняват пластмасовите чашки за кафе. Тоест ти тук имаш някакъв фундаментален шит, който ти помага или пък примерно флаш изчезва и се появява HTML5 като заместник на флаш. След това трябва добре да намериш нали, таргет аудитория, която има някакъв проблем и да го оцениш. И там се прави оценка какво му е най-доброто алтернативно решение, колко е голям pain point и така нататък. Влизаш в дефиницията на така наречените персони, които могат да са различни типове, могат да са някакви, които са ти купувач на продукта, другия, който да ти е директен юзер, индиректен юзер. И на базата на това дефинираш, окей, тук има някакъв проблем и аз ако направя някакъв продукт с горе-долу тия характеристики, ще
реши, нали, този проблем. След това това си идва с, към него да се прикачи бизнес модел, ценови модел, дистрибуционен модел. Окей, аз ще го направя това, нали, ще напиша код. Обикновено ти ще отпитва, нали, къде си проблемите. Никога не са били вписването на софтуер. Всички глупости, които сме правили, са били точно на ценова политика, дистрибуция, маркетинг, селс. Там има много по-голяма вероятност да се сбъркат нещата, защото обикновено, особено когато екипа или core екипа е технически, това е периферно. Всеки си мисли, дайте напишем перфектен код и всичко ще стане супер и перфектно, което може да е код служително. Тия всичките аспекти, те реално дефинират продукта. Т.е. цената, пакетирането, лицензирането, това е част от продукта. И след това оттам нататък вече гледаш, окей, това ми е стратегията да отида до пазара, go-to-market, как да си достигна първия сегмент или за момент таргет сегмента и на него какво му е най-нужно. И преценяваш това, което му е най-нужно, са тези и тези неща. Те другите са, примерно, допълнителни фичери, ама в момента няма смисъл да ги пакетирам с тия другите, защото няма да отключа никакъв use case. Т.е. ти гледаш винаги да отключиш някаква цяла единица стойност на клиента, може да направи някакво действие с твоя софтуер, защото често пъти много се бърка, сложиш 10 неща на 90%, обаче нямаш нито един use case, който реално може да минеш с тия 10 неща, които са на 90% и още нещо не липсва. И така, и това е един итеративен процес, който се управлява от продуктовия менеджер и той казва, окей, за тия хора трябва да произведем това, и да го пакетираме така. И вече идват инженерния екип, който е един вид партньор на продуктовия менеджер и казва, окей, това за да го произведем така, вече е такава архитектура, е такива технологии, толкова време ще отнеме, така точно ще го направим. Нали? Той казва как ще бъде направено нещото, продуктовия менеджер казва какво ще правим и за кого ще го правим. И така, тази софистикация на процеса, нали, ние изградихме с време. Началото беше каквото видим от конкурентите, каквото ни кажат клиентите, а какво ти кажат клиентите може да е много опасно, защото те могат да те завият в някаква посока, която не искаш. Аз само искам тук да попълна това, което ти разказа, да дам нашия опит всъщност. Две неща, които си мислих докато ти говореше. Едното е всъщност колко беше важно хората, които пишеха кода, всъщност да имат, да четат фидбека. Всъщност ние се диференцирахме с няколко неща, които направихме за първи път. Едното от които, примерно, което беше killer feature, всъщност беше back then, нали, вие не го знаете това, обаче всъщност имаше една функция на MTL, тъй наречената email to SMS. Имаше възможност да си изпратиш на твоя номер @sms.mtl.net имейл, който да ти пристигне на телефона и беше лимитиран и с subject и така нататък. И всъщност инженерите знаеха за тая функция, дойдоха и казаха, дайте ще направим това. Всъщност се оказа, че така хакнахме системата и всъщност можеше да си получаваш директно на лап телефона notification с subject, с sender и subject за получените в АДВ имейли. Ние беше така си бяхме направили да ни идват нотификациите за продажба. За продажба. Същото. Така че това беше едно от нещата, които ние хакнахме тогава, но всъщност това, за което искам да кажа, е, че начинът, по който ти го описа начинът, по който правиш оценката на фичерите, доста по-софистициран, колкото ние го правяхме. А ние го правихме кълбойската, не забравяйте, започнахме 98 година. Но всъщност едно общо нещо, което правихме, което и вие сте правили, е имахме персоните. Ние бяхме early on, всъщност много рано излезнахме с много ясната представа. Искаме да бъдем част от дигиталното преживяване на всеки българин всеки ден. И без значение къде какво е. Всъщност това, което седнахме и направихме, няколко персони. Ние тогава ги бяхме, даже ги имахме, ги оприличавахме, таксиметрови шофьори, не знам си какво. И какво правят, как им минава на тия хора деня, стават и правят еди. Какво си казахме, добре, къде можем да влезем на тяхното? Окей, той ще иска да направи X, Y, Z, дайте да видим, можем ли да направим или фичър, или продукт в тая. Но мисълта ми е, че давам го като пример за персоните, което много често някак си игнорира
И човек не си представя от среща купувача, ползвателя на продукта и така нататък. Това е много, много важно в продуктовите компании човек да го, да го има като... Да. Докато говорите, на мен ми става интересно, понеже имате доста опит, не само като... Мисля, от една страна, вие сте стартирали компании технологични с партньори, които също са били инженери. От друга страна, вече сте стигали до моменти, в които реално сте имали организация с много инженери в нея. И ми интересно, имате ли, правили ли сте някакъв анализ или въобще рефлектирали сте по някакъв начин инженерите, които са се откроявали в тези организации, въобще партньорствата, които сте правили, с какви качества те реално според вас са били една стъпка пред другите, защото това реално според мен на всички, включително и мен, ще е доста полезно. Вие сте ръвали повече, имахте и competitive advantage, ще стартирате поне един инженер да имате в founding team, при нас това го нямаше. Ние бяхме двама човека, които нямахме бъкел да става от... Това така, че вие сте менеджери повече инженери, кажи го ти. Ами да, ние в началото поради това, което казах, че бяхме доста така product centric компания, т.е. мислихме си, че product excellence е number one, което имаше позитиви, защото, както ви казах, имахме възможност много бързо да релисваме, което ни помогна особено в началото. Организацията ни беше много така тежко от към инженери. В смисъл, повечето хора бяха сигурно 80% такива. Което в последствие почнахме да го нормализираме, защото видяхме, че не само това не е достатъчно. Но въпросът ми с какво са се откроявали, това беше много изненадващо, но най-много няма нужда да си инженер, какъвто и да е специалист, можеш да станеш по-добър в това, което правиш, според мен, когато си open-minded и адаптивен. Защото това ти помага на няколко фронта. Първо, ти можеш по-лесно да работиш с други хора. Това не е солова игра. Ние сме имали случаи на гениални климатехнически хора, които обаче са пълни социопати и те реално фейлват в крайна сметка, защото когато трябва да работи в голяма компания, ти не можеш да си сам, не може да не те интересува другия, не можеш да не комуникираш с другия, не можеш да не приемаш фидбек от другия. Няма шанс, не си ти най-умния, сумарната интелигентност на тима е по-важна. Тоест, ако човек може да работи с други хора, да е такъв по-принизен и да знае, че никога не знае достатъчно и винаги има какво да научи, да приема фидбек и да се учи константно, тия си били най-успешни. Защото те технологии се сменят всяка година, нови продукти, релиза на всякакви и всъщност гъвкавостта е нещо, което според мен помогна на хора да израснат и да станат и технически менеджери или въобще по-добри в това, което правят, да свичват домени, да свичват технологии. Върза с някакви хора има, които и до ден днешен си едно си знае, седи си копа, но той, това си има лайфстайл, той си го избрал, той и такива хора има нужда, защото трябва и копачи трябва. Но за да расте един екип и да бъде силен и взаимно така, са взаимно заменими хора, т.е. примерно утре ти трябва нещо друго да направиш, не можеш да извадиш човек от екипа, той да отиде да стартира друг да го вземе. Не може да се гради някаква стена, само той да знае съответното нещо, tribal knowledge да е концентриран. Не, трябва да е максимално отворена и адаптивна системата и екипите и да се стимулира това, за да работи. Дори е нашето училище, където ни учи децата, по случайно си и моето и негото. Децата от първи клас, насилствено всеки нов клас, като станат от първи втори, им разместват класовете. А не както едно време в нашите училища, от първи до седми клас, един и същи деца вика остаряват заедно. Там и се сменя класната учителка, защото в началото имат един учител основен. Сменят им се децата, нарочно ги въртат всяка година. Точно със същата идея, да не се свиква, да не се окопава и да могат да са адаптивни от първи клас. Защото е психология, той следва. Ние така го научихме това, но е същата идея. Нашия случай беше малко по-различен, защото ние стартирахме с много голям нон-тек екип, който всъщност постепенно започнахме да увеличаваме, но като цяло екипа ни беше доста по-малък нон-тек екипа, но това всъщност, което беше голямата разлика, което правеха нашите инженери първите, всъщност беше точно този голям
passion, нали, страст към това да, да правят. Те постоянно имаха някакви много по-големи оферти от банки и така нататък. Примерно аз го попитах това, който ни е главният софтуерен инженер, да видиш, що не я взимаш тази оферта. Примерно ние му плакаме 1000 лева, му дадат 3. И той каза, и какво ще отида там в някаква банка да поддържам някакви сервери, а тук работя с 1 милион юзери с тяхната дейта. Нали? Тоест има го това нещо, което е да... Нали, хората си го имат в себе си, нали? Очевидно, тия най-добрите всъщност имат пешън към продукта, едновременно с това са адаптивни и могат да, да променят и разбират, че това не е one man show, нали, а е teamwork. Аз искам нещо друго обаче всъщност тук да загатна. Понеже ние и вие много често ходим в общо взето, нали, така, меката на нашия бизнес е отвъд океана в Silicon Valley и много често се виждаме с всякакви хора от големите корпорации, стартъпи и така нататък. Аз съм забелязал нещо, което бих искал да те попитам. Имаше някакво наблюдение за голямата разлика между продуктови тимовете в България или в нашия част на света и продуктовите тимове в Америка. Има ли нещо, което ти е направило голямо впечатление като разлика, примерно, което е към начина, подхода, по който мислят за развитието на бизнеса? Имаш ли някакви такива нещо, което... И основната разлика е, според мен, е отново, че ние имаме точно няма и се подобрява, но имаме афинитет и повече фокус на продуктови екселенс, на технологичния екселенс, а не на това колко добре тази технология отговаря на проблема на пазара. Екзекто, значи това е и моето беше абсолютно. Тук харесваме красотата на решението, а не толкова дали това решение въобще решава някакъв проблем и ще бъде добър бизнес като цяло. По-икономически обосновани са колегите на Запад, защото просто имат школа, вече са се превъртяли цикли от средата на миналия век до сега и се научи. Друго нещо, знаеш ли какво ми прави на мен впечатление? Когато говоря с инженери от някакви стартапи, те винаги знаят бизнеса, нали? И винаги са бизнес-ориентът. В смисъл, този клиент помагаме му за това нещо, ще екстрактнем еди какво си бели и така нататък. Тоест, нали, те хората там, без значение дали са в development екипа, дали са някакъв UX, UI, дизайнер и така нататък, те винаги мислят за бизнеса на организацията и как работата, която те вършат, помага на това организацията да е по-успешна, да решава проблема, да запълва нишата и така нататък. Тоест, с две думи, посланието, нали, което исках да извадя и хубаво, че едно и също нещо мислиме с тебе, е, че вие, като хора, които ще отидете в надявам се, продуктови екипи и изобщо в продуктови компании, или вие самите ще правите продукти, или ще стартирате такива компании, мислете за не просто красотата на решението и за супер секси технологията и така нататък, мислете за това, че може нещо не толкова секси да решава много голям проблем и всъщност той да бъде добре монетизируем или нещо подобно. Нали? Така че това е някакъв... Зарко, понеже ние сме в нашия фонд, ти знаеш, ние инвестираме across the board в всякакви индустрии, обаче сега в момента има две неща, които ни така ни възбуждат особено. Едното е блокчейна, за което няма да говоря, но на което аз съм фен. Имаме тук много такъв разговор, нали, всъщност това дали е хайп, ще го бъде ли, няма ли да го бъде и така нататък. Но другото е AI. И понеже ние сме много ни интересува AI през призмата на кои са индустриите, начините, по които AI променя ефективността на компаниите, къде са нещата, където всяка такива автоматизации могат да променят драматично бизнеса, по който една организация, или user experience някакъв, или ефективност и така нататък. Имаш ли някакви неща, които смяташ, че са early on science, където AI може да направи много голяма разлика в някакъв вертикал или в някакъв сегмент? Ами, значи то е по-добър в като цяло в анализа на данни,
експоненциално по-добро, отколкото човек може да го прави, или анализа в някакви outputs, които не, може нямат данни като вход, просто има много различни варианти, дава нещо да се свърши и отново много по-добро, отколкото човек. Тоест, според мен няма да има никаква лимитация от към индустрии, къде може това нещо да има приложимост, но там, където първо ще има приложимост, е където има налични големи данни. Или където самия бизнес в момента генерира данни. Ето, може би знаете една българска компания Transmetrics, те примерно правят оптимизация чрез изкуствен интелект на шипинг индустрията, където имаш огромни данни за самите... Наша инвестиция. Да, товари, които се шипват, плюс огромни данни, които афектират ежедневно, почни от прогноза за време и така нататък. Там има огромни неефективности, които няма начин човек това да го смисли. Просто човешкият мозък не работи така и не е добър в това. Но ти имаш просто зарито злато и дори да направиш някакви рудиментарни оптимизации, в момента в който включиш алгоритъм, ти просто по дефиниция ще си по-добър от ден едно. И те точно това правят. Когато имаш мащаба на някакви такива индустрии, които в днешно време всичко се случва все повече електронно, обаче все пак физическите неща, докато не почнем да си ги принтираме у нас на принтерите, все още фърчат с шипинг компаниите. Те имат помрачителни неефективности в момента. И това е една абсолютно логична сфера, където може веднага да има подобрение. Тоест там имаш данни от време лоно събирани, но не използвани добре, продължават да бъдат събирани, те са адски много на брой и става. Друго нещо, както казах, сфери, в които има много различни начини за различни възможности на output. Да речем оптимизация на реклами в Google. Отново, ние си мислим, че човек е много креативен и така нататък, но може да сте чули, има една система, която казва Albert. Albert, която върви статия след статия, как компании, то големи, се отказват от ползването на рекламни агенции, защото само го пускаш. Пускаш му, какво търсиш, горе-долу някакви параметри, ходни, keyword-и и пребива като успеваемост всеки маркетолог. Пак по дефиниция, защото той прави оптимизация на ниво секунда. Докато ти дори на ниво секунда, тъй като имаме някакъв крайен лимит по начин на изкуството, с която хората оперират, няма начин да си по-добър. Но пак казвам, за каквото и да се замислим, сигурно ще намерим приложение на тази така благодатна и от друга страна доста плашеща сфера, защото много неща ще се променят много бързо. И те според мен ще се променят доста бързо, когато то сигурно ще скоро време квантовите компютри вече станат приложими, защото не знаете, те са най-приложими за да търкалят огромни мрежи. И тогава вече заради силата на експоненцията ще стане нещо брутално, което направо може си го помисля още какво ще. Между другото, едно бързо техническо интересно е, че при теб квантови компютри можете да обадите през различни слоеве до глобалния минимум на една функция. Тоест има интересни свойства, които дори в Gradient Descent те могат да оптимизират. Има един българин в Google, който е в екипа за квантови компютри, един от първите хора, може първите пет или нещо такова, и той работи много активно върху този ресърж в момента в Силициевата долина пак. Само искам да го метна към техническа. Аз тук искам да кажа за нашата концепция. Нали? Ние общо взето, понеже сме си говорили с Жоро, между другото трябва да го накарате някой път да ви прекара през един негов ток за поглед към AI-а през Economic Lens, на който мен ми беше много интересно да го гледам. Но всъщност ние, когато мислим за AI в нашия фонд, нали, ти имаш три неща, които за да бъде ефективна. От една страна е computation power, it's out there already. Всякакви алгоритми, research и така нататък се бълват, нали, и ти всъщност въпрос на малък, айде да не казвам малък, но не най-сложния adjustment е да ги направиш. И всъщност това, където е голямата разлика, е къде са тия големи данни, събрани много данни, които всъщност данните са основното нещо, the fuel, нали, на целия.
И ние винаги, когато мислиме за това нещо, мислиме компаниите, в които инвестираме, не толкова да са някакви супер смарт по отношение на сетъпване на някакви алгоритми и така нататък, а по-скоро толкова ли са смарт, че да могат да или да имат такива данни вече събрани, или да инсентивизират по някакъв начин, било то бизнес потребителите, било то крайните потребители да дават техните данни, за да могат да рънат вече някакви модели, за да могат да правят някакви предикшени, за да могат да виждат някакви петърни си и така нататък. Между другото, това, което в Hopper правят е подобно нещо. Те събират подобни данни и всъщност там големия гейм не е толкова, че продават нещата, а по-скоро, че правят тази целия предикшен, нали, смисъл базирано на данните, на всякакви други неща. Не е нещо подобно, правите им бърка. Така, използваме данни, че ще са подаваме в последните две години, за да не помеша да са микрофагентите, и основното, което ми е всъщност аз попълвам приложението, доста удобно. Казваш, когато ще пътуваш и то те ти казва кога да си купиш билета, а ти предиктва кой е най-добрия момент. Примерно ти казва със седмица вече ще почна да растат или те падат. Доста е. И реално точността е около 95%, така че доста доволен съм. Браво. Но между другото, ако аз мога да добавя поне от моята опит, нали, който е сравнително лимитиран все още, но това, което аз забелязвам, например, ако при 10 години имаше огромен акцент върху ресърча, нали, кой ще извади някакъв ресърч и кога много се криеше всичко. Нали. Самите компании напускаха те пейпери, където сега ние ги линкваме в лекции или на други места, нали, така, да. Всеки си го пазаше това за себе си и сега целият тренд се обърна, т.е. това много повече се шерва, което много ускори растежа на тези технологии. Нали. Но това какво друго значи? Т.е. изведнъж според мен вече стигаме в момент, в който технологията може ти да даде секунда преднина в бизнес смисъл. Нали? Т.е. имаш няколко стотни буквално секунда преднина пред конкурента. Обаче в същото време, ако не се върнеш към back to basics, което е обикновено събиране на данни и продукт, обикновено бързо тази секунда я губиш. Те големите компании си шерват всички от пейпери, защото те два големи коза с тях смисъл. Едно те ще има към computational power, второ ще те събират данни на последните 20 години. Тоест, жизненото пейпери е липсва някой да движи правилът с алгоритми. Да. И те шерват с други хора, всичко се връща обратно при тях, даже когато направиш проби, всичко го шерват, не ще се връща тренди. Имаме много българска голяма диаспора в планината и всъщност това, което всъщност сме страйкна преди година и половина, като си говорих с един човек от Google, той ми каза, добре, според тебе ние каква компания сме? И аз така викаме, то сега какво за въпрос? Викаме, вие сте в, нали, Search Engine User Experience, нали, оптимизация да научите нали, как да линквате нещата и така нататък. И да продавате на... Но не можах да дефинирам. Така ние в главите ни ни се насажда и ние мислиме само за себе си като AI компания. Компания, която може да направи и да анализира, да събира, да анализира достатъчно добре данните на billions of people и да базира своите продукти на точно този така че bottom line е на правилното място. Сега от тук остава да направите стъпката от AI-а, просто да влезете в продуктови компании или още по-добре да стартирате такива. Не искам ви прекъсвам с от гледна точка на време. Ако искате, ако другите имат някакви въпроси, може би те да ги зададат и после може и някакъв по-нормален нетворк. Ако няма, може и направим нетворк. Сега си говорите по-едно към. Първо говорим за академията от Терин, която се посещавам. И второ, как беше маркетинга в началото? Как вие забрани от нула станете гледа човека, когато толкова хора много се представи, че имаха интернет тогава? Как вие се справите с тренингите си, когато пак пазара беше много? Да. И като нямахме пари за маркетинг. Това ще бъде така на въпроса. Като нямаш пари, общо взето, нали, то обикновено нямаш пари, имаш време или обратното. Да. С креативност всякакви неща сме правили. Примерно стимулираме дискусия във форум между нас. Регистрираме 5-6 акаунта и почва една дискусия с верски трендове. И те се увличат и други хора и влизат.
така пудваш тук там, нали, и затова го бях пробвай такова готино. И като напипаш нали, някакво интересни места, където това може да го направиш, и това работи, нали, фри трафик. Това е, нали, когато ни нямаш абсолютно никакъв шанс за реклама, най-добрия вариант са community ресурси. Второто естествено е recommendation engine. Тоест, ти ако свършиш добре работа с клиенти, аз 30% нагоре от бизнеса ни идваше от препоръки. Тоест, свършиш си добре работа от към обслужване на клиента, от към стойност, която му доставяш и те ти стават най-големите фенове. Друго, което са правили, то беше малко на по-късен етап, но жестоко ефективно спрямо примерно просто да блъскаш някакви банери от Google реклами, които те си работят до един момент. Си наехме хора, които фултайм се грижиха за интерактивна с комьюнити. Така наречените евангелисти, то от Microsoft идва този термин, но те това правиха. Ходят по юзер групи, изнасят лекции като такъв формат. Записват примерно видеа, когато се появиха по-късно като формат. Генерират community контент и гледат да изградят те самите именно експерти в комьюнитито, така че да генерират някакъв following. Нали, това е преди Facebook, още Twitter, нали, има такъв тип following, но пак хората ги знаят, че те са някакви експерти и те, by the way, примерно, като отида на да речем на събитие или нещо такова, с нашия панел, но те се стремяха да изградят име на експерти и до някъде на независими експерти, защото никой не иска да излезе компанията и да почва да продава на компанията продукта. Но ти като подходиш от експертното ниво и той каза, аз също знам как се правят нещата, by the way, които направите именно с тия продукти, стават още по-лесно и бързо. Това работи. Така че силата на комьюнитито принципно е драматична. Така че аз винаги съм така програмирал хората повече да седнат и да мислят и както Любен даде примера по-рано, да се опиташ да влезеш в обувките на човек. Той човек какво прави? Сутрин като стане, къде ходи, какво чете, що го чете, на телефона ли го чете, на компютъра ли го чете, като отиде в работа какво прави. И да се опиташ да си по-креативен, вместо да дефолтнеш към лесното. Ще пусна гугълски реклами, те ще ми дойдат. Ще пусна фейсбук реклами, те ще ми дойдат. Или каквото и да. Или едно време, нали, то това, че не се прави, реклами в списание. Нали, ужасно скъпи и така нататък. Но креативността работи много. Други интересни неща са разни ambush маркетинг активности. Примерно, отиваш и се правиш на кратен на някакъв ивент. И то не е задължително, изобщо ти дори мога да не влезеш на ивента. Дори имаше, забравих за коя компания беше, те много, много яко направиха един перформанс в Сан Франциско. Сетих се, Accelerate, те правиха технология за по-ранните хибридни мобилни апликейшени. Пишеш на една платформа, то нали, работи на всяка. И те се бяха облекли, няколко човека се облекли като такива монаси от инквизицията, се едно, с такива роби и ходят с едни плакати там отпред пред Москони център, който е може би най-голямата зала в Сан Франциско и казват, нали, Native is dead, нали, hybrid идва, обаче те правят някакъв пълен цирк. Снимаха ги от новини, телевизии, медии, идват, нали, да ги видят писти и те и там. И така, такива неща сме правили и ние, много работят и се разказват и пипват тап. Това е много по-смислено, нали, естествено не е толкова скалируемо, мога да правиш всеки ден. Но идеята е да се седни и да си помисли малко, не да отиваш на лесното, да ще изхарчиш тук едни пари за Google и ще стане. Ще стане, ама същите пари ги харчи твой конкурент, може би и повече и ти няма как да блеснеш. Когато помислиш малко, обикновено блеснеш много. Ако развиш нещо добро, естествено и става. Така че в началото, като нямаш пари, креативен. Други глупости сме правили. Примерно, измислили сме си такива фейк имена, защото казваме, добре, сега ако пише някакъв клиент и аз му говоря с моята българска нали, фамилия, сигурно не е да вземе много сериозно. Не знам там Василий кой измисли теорията, че трябва да имаме еврейски имена. Някакви поен и това, бай. Всяка неща сте проводени.
сега кое е сработило, не сме измерили много добре, но може би в комбинация с всякакви тия работи. Лилбърден каза, че 50% от рекламата е загубена на Тразно, само че не знам кога е 50%. И ние бяхме по-щастливи, ние нямахме този случай. Аз винаги казвам, че всъщност ние много бяхме щастливи да разберем Product Market Fit по трудния начин, който беше за нас беше Product Market Fit, го разбрахме в момента, в който имахме повече юзери, колкото пари да си купуваме сервер. Така че това беше при нас, ако нямаше този проблем общо взето, нали, да се налага да бъдем супер креативни. Общо взето, ако не се лъжа, вече не мога да се помня, обаче беше нещо от порядъка на 8-3 месечия поред и забравих колко 3 месечия поред се отвоявахме. Като юзери. Просто нямахме, винаги беше, не аз съм казал, винаги го разказвам това, Product Market Fit в две, по два начина го разбрах. Единия беше като нямаме пари да си купуваме сървъри, а втория път беше, когато в един момент преди това правих какви ли галимации да кешфлоа, нали, ма сега ще платя на това по-бавно, ма чай да си взема парите от Ogilvy за рекламата на Еди Койси и тогава ще платя на Еди Койси, нали. В един момент парите почнаха да влизат толкова бързо, нали, че нямаше нужда от всякакви такива оптимизации, нали, така че на нас не ми се наложи това нещо. Да, как само началото, как достигнете до първите 200 човека? Ами, реално да ти кажа как стана, просто не можахме да го разберем. Стана супер от нас, просто го казахме на няколко души, публикувахме, ние тогава имахме два сайта, BioVeg и NetInfo, публикувахме го, ABV Mail дойде тук. Просто хората просто имаха тая нужда. Имахме, още от самото начало обаче стартирахме да кажа две неща, които бяха много ключови. Ние стартирахме с 24 часа саппорт и с интерфейса изцяло на български. Може би това беше по някакъв начин нещо. Но пак казвам, не знам. Нали, това беше някакъв мирикъл. Мирикъл общо, като как се случи, наистина. Не полагахме. Търсихме кой е килър апа, но всъщност защо това се случи, не мога да отговоря. С риск да объркам екзита на Netflix. Екзита е 2008. А, окей, поне за въпрос ми, че е доста релевантен за камашен сектор. Изкусените си директора. Освен като някакво имах Google, реши да се намеси в това бъде. Ами това мога да ти разкажа, защото още го помня. На 1 април 2004, когато Google излезнаха, ние тогава давахме 3 мегабайта поща. 3 мегабайта беше пощенската кутия. Надо ви на 1 април 2004 Google се изтъпаниха и казаха, от днес нататък, мили хора, имате в нашата услуга, която се казва Gmail, имате, тя тогава нямаше още тогава, тогава го увериха. Ще имате 1 гигабайт ли беше, не мога да се сетя и не повярвахме. Между другото аз имам имейла, ми е любен Gmail. В смисъл, общо взето и на целия ми екип е такъв, детелина, жена ми е детелина е Gmail и така нататък. Просто ние не вярвахме. И казахме, това е April Fool. Няма как, това е първоаприлска шега, няма как да има такова нещо. Също това, което отидохме и направихме тогава, е върнахме се при юзерите и им казахме, гайс, вие сте свикнали с нас, не можем да ви дадем 1 гигабайт. Обаче, това, което ще направим, също първата стъпка е, отново направихме това целия разбивката на тъй наречените юзери. И всъщност имахме юзери аптекари ги бяха нарекли, които четат имейла и го изтриват веднага, почнаха им кутия празна. Пример. Имаше такива, които се пълни и изобщо не влизат. И ние всъщност тогава казахме на тия, които се пълни и изобщо не влизат, те очевидно не има това първоначално. Има други типове, разделихме ги на типове, направихме, ръннахме някаква симулация и казахме, окей, ако дигнем на 25 на 30, мегабайта, това ще е достатъчно, едновременно с това ще си позволиме всъщност да го състейнваме, трябват ни хикс, игрек пари и отидохме, направихме някаква маркетингова игра, с като карахме сме правили маркетинг, правихме. Направихме някаква игра, казахме им, изпратете ни, ако не се лъжа, беше нещо от сорта на да ни кажат нещо, да ни пожелаят, рожден ден, тия хора, които са с най-готините пожелания, им подарявахме някакви екскурзии, чудеса и така нататък и всъщност хората си изпращаха пожеланията с SMS-и, тогава имаше те наречените как се казаха тия?
добавена стойност. Изпращаха си ги и ние всъщност взимахме пари от, от тези от мобилните оператори. Така че всъщност това, с което направихме тогава, е задържахме го благодарение на това. Сега, ние много дълго време бяхме горе-долу 8-10 пъти по-големи от Gmail. Тоест Gmail дори в момента е по-голямо като разпространение в България от Gmail, нещо от порядъка на поне 2 пъти, може би и повече. Тоест има някакъв такъв, това е тъй наречения молд. Нали, трудно си сменяш имейла. Моля? Български интерфейс. Google, Gmail имат български интерфейс. Няма, но в началото, което хората са отпъдали, не трябва да подсиняват, че може би ви говорите за маркетинг, за килър фичър, че при вас е било това как по-смахте ви идеята да ви достигнете и проблемата до махините, си метод и социал за хората, които не са толкова и добър изработ, няма. Да, да, факт. Факт, ние им дадохме. Това беше си спорен мост на времето, точно това, това са този килър фичър, който е преди. Съгласен. Това беше едно от нещата, нали? Но мисълта ми е, че да, големите идват и това между другото беше един от големите ни decision making points, когато продавахме на компанията. Защото ние казахме, окей, трудно ще се конкурираме с Google и с Gmail, с всичките ресурси, нали, както на рекламата и така нататък. И всъщност това беше и причината, една от причините, нали, поради които казахме, постигнахме нещо, време е да излезем от тази инвестиция. Това бяха и вече 10 години. Ние влезнахме 98-ма, направихме компанията, излезнахме 2008-ма, т.е. 10 години вече. Малко ли много и се бяхме поумрили, като че, да си кажа честно. Има ли други въпроси? Добре. Ами спрашвам, какво книжния проблем от тези? Лош въпрос. Пахарен или? Ами, знаеш, едната година страшно въпа. Въпросът е прогрес или телерик, защото вече има разлика, аз би казал. Еми, тук... Говоря точно за офиса на тогава на прогрес, в България, който е телерик. Еми, стратегия на фирмата, общо взето в един момент. Значи първо, нали, това от кухнята нещо, което разбрахме някак да го съзнаеш, да си публична компания е адски гадно, защото много често реално стратегията ти се битува от доста като срочните цели на, и очаквания на Wall Street, а не това, което е най-смислено да направиш като продуктова стратегия. Те затова и някои компании си делистват това, ако стават частно, за да могат да са по-агресивни в това, което правят. А иначе, смисъл за това, нали, това е малко кофти въпрос, защото нали, от една страна аз не искам да коментирам на други хора вече, когато нали, нещата не са били под наш контрол. Но най-общо взето е това, в смисъл expectations на Wall Street versus това, което може би е по-добре. В смисъл в кои продукти си инвестира, в кои няма, с каква скорост и така нататък. Това ще помина. И така, така че не се наемам аз да отговарям на такива въпроси, пък и това ти казва, хора работят там все още стотици, значи има за какво да работят. По-якото е всъщност, че позитивният ефект от този дефект е, че всъщност супер много стартъпи се намалиха. Което е по-добре, защото най-тъпият вариант е ти да се виши и да си успешен като някакъв мастодонт, ама си само един. Това не поражда повторяемост на модела, а сега доста има две колеги... компании ми от вас си влезе. Еми да. GDM Hub и Office R&D. Да, те са много повече и те първа и повече идват. Така че, деца ви го тази гледна точка всяко зло до някъде за добро, защото много от хората, които или там при този мув, който беше one time, или просто решиха да в някакъв момент да потърсят нова реализация, те не си бяха сменили работата от 5-10 години. И трябваше нещо да дойде момент, в който кажат, окей, всъщност, нека да това, което сме научили, да посеем и да роди нещо друго. И то реално и това се случи в момента, което всъщност е доста яко. Така че няма чак. Годиното всъщност, да, което направихте вие бяхте разпределили доста сериозен ресурс под формата на акции на
хората в компанията. И всъщност те от екзита излезнаха, освен с при екзита на тия хора, всъщност бяха доста добре осигурени и една голяма част от тях нямаха ежедневния, нали, да какво ще сложат на масата. Те могат да отидат да експериментират, което е много по-лесно да прави решението за стартъп. Само въпрос. Как останалите причини за екзит? Ами, някои са на брой. Значи, първо, тези са, които ние направихме с старото CEO, защото в момент се смениха и с много останаха тия грани повечето. Но там имахме една така доста солидна визия за това как мога да комбинираме продуктите и да развиеме реално нова генерация на сумарно портфолио, което изглеждаше доста ексайтинг и ние реално и първият го правим доста сериозно. Не видя се на бял свят. Това е едно. Второ, самата еволюция на една компания, тя на някакви цикли, ти винаги трябва в един момент да планираш okay, what's next. Първо за тима, второ като развитие на продукти и трето като финансов план. Значи имахме преди това инвеститор, който много ли помогна да громе. Само че като всеки инвеститор и техния случай е същия, инвеститора ти дава едни пари на заем, които ти в един момент трябва да ги върнеш по някакъв начин. И ти може да ги върнеш по някакъв начин. Или да намериш друг по-голям инвеститор и да направиш следващ рунд и да ресетнеш клока. Или да се листиш на някаква борса, т.е. привлич привличен ресурс. Или консидърваш някаква acquisition request. Това с борсата сме го мислили много сериозно, защото ние, значи, към момента за да се листиш на американска борса, трябва да си поне 100 милиона бизнес ревеню. Ние бяхме на 60, дори 70 тогава, последната година, преди да ходим, т.е. вече приближахме тази цифра и щяхме да стигнем, нали, ако бяхме по-отделно сигурно в рамките на още 2 години максимум. Негатива за това е, че трябваше или аз, или Васил, или двамата да отидем да живеем в Щатите. Защото няма начин ти да имаш компания листната в Щатите и да е научна в България. Абсурд. И тъй като ние това не искаме да правим. Или трети вариант, ново CEO. А това ще ви кажа, Да, третия вариант е хайваш си Ерик Шмидт. И в Хисън Бел. Е, не, човек като Ерик Шмидт, мисля да извърши тази роля, която да направи Google. Това също е вариант. Но и по други причини, въобще и самия процес, и после това, което казах в началото, че сега вече като знам как оперира публична компания, не мисля, че това е добър много бравоция, защото почва да ставаш рок на 3-месечните репорти, какво си направил. И са малко тия като Безос, които могат да кажат, окей, майната ви 10 години ще инвестирам и няма ценен дивиденд там или ще съм на загуба. Но стопаме, през това време ще трепаме 15 бизнес модела по света. Ама тия са единици. В повечето случаи си рок на обещанията и това, което трябва да правиш, не винаги е смислено. Правят си Excel оптимизации, което е на бизнес. Да го зачерпнахме това като опция и тъй като нас ни атакуваха нон-стоп различни компании, това, нали, този тейс, който изградихме и тръгнахме на работа, всъщност беше много як, защото ние тръгнахме да се конкурираме, имахме доста успехи спрямо Adobe в Experience частта, Experience Cloud-а, имахме там доста яка визия, с Accenture работихме британската компания, само че Accenture Interactive. И те ни валидираха много историята с аналисти, много им хареса това, което бяхме билднали като визия. И това беше целта. Просто ни тази възможност ни изкефи много. Това вече обаче, като си издава контрол, няма какво да съдиш назад. Станаха промени в ръководството. Беше основното, което е много трудно, то не е само ръководство, това не е проблема. Доста е трудно да комбинираш, но това пак сега го знаем, гледаш назад, да комбинираш компания, която е така наречената value компания, която генерира слаб растеж, но изключително профитабъл, с компания, която е growth
ние растяхме, най-бавният ни растеж беше 25%. Това накрая. А вече когато имахме мащаб, то 25 пак е много този мащаб. Защото начина на целеполагане и операция на организма е много труден. Трябва да има изключително силна воля на лидършипа да каже, окей, майната ви на Wall Street и така нататък, ще смачкаме марджините, ще смачкаме кеш генерацията, само и само за да, примерно, да изпълним тази визия продуктово или каквато е market opportunity, което се преследва. И с това, че ще издигнем и вече имаш 5 пъти по-голяма кеш generation. Само че това е много трудно, защото имаш и активисти, инвестори, и всеки натиска и всъщност CEO-то и борда, CEO-то предимно, общо взето не успява да се пребори, да защити и това да го сдвижи по край. И го смениха и реално всичко стана някакъв микс между value и growth и гравитиращо по-към value, защото большинството от инвесторите в момента в проекта са value инвестори. Просто Wall Street и диктува стратегията, което е много гадно. И това бъжи с всякакви, за всички публични компании. VMware, SAP, всички, които са листвани, имат големи лимитации на това, което могат да правят, всъщност. Това беше така нашия кейс. Good. Супер. Да му отнемаме повече време. Най-вече вашето време. Ако искате, ти имате времето, нали? Ще се радвам да си поговорите. Аз, за съжаление, 8:30 имам някъде ангажимент и трябва да фърча. Вече съм лейт. Забърта малко в смисъл. Само да кажа последно, ако някой иска след време по някакъв начин да се свърже с мен, понеже ми е много труден имейла да ви го продиктувам, но винаги Жоро може да го шерне. За мен е удоволствие да се виждам с хората като вас и се надявам в един момент. Аз винаги така се шегувам, ние направихме много голям екзит, след това Зарко и Васко направиха 5 пъти след нашия екзит. След това се надявам следващото ниво да направи 5 пъти след вашия екзит, не следващите предприемачи, аз имам даже представа кой ще бъде следващия. И се надявам тук някой от вас да направи 5 пъти на тия, които, т.е. да сте ни били нас с, да я знам, там не мога да сметна вече. 20 пъти нас, 5 пъти тях и така нататък. Добре, ами аз предлагам все пак да продължим. Надявам се, този разговор между Любен и Зарко ви е дал доста food for thought и идеи на къде можете да се насочите, кариерно развитие, продукти и така нататък. Сега един от плюсовете на пак, че доминавате този курс, ако направите смислен проект и така нататък. Аз съм тук, за да ви помогна да се свържете и с такива хора. Т.е. ако наистина вложите усилия и искате да създадете нещо, ние ще гледаме да помагаме като от състава, за да ви свържем с хора, които реално могат да ви дадат или още съвети, или реално дори финансиране. Така че ви насърчавам, експериментирайте. Първите продукти винаги боли като ги правиш, винаги са повече грешки, отколкото плюсове. Само за пример, приемам първият продукт, който аз правих, отнеми 6 месеца за шипна продукт, който според мен, след като шипнахме, се оказа, че толкова грешки има и толкова ненужни неща. Луси, приемам, направихме за почти месец и го лаунчнахме и за 2 седмици гробно 200 000 потребителя. Мисля, разликата между това наистина да си падал, да си се ожулил, да знаеш как не трябва да падаш и да прош отново е доста голяма. Вие в момента имате възможност това да правите без примерно някакви натиски, натиск от нали, където се казва, дали от възраст, дали от семейство, което имате и така нататък.
Така че експериментирайте, винаги се пада, обаче е важно просто по-ска се става. И така. Anyway, няма да задълбаваме повече в тази тема. Надявам се, че вие ще се продължите разговорите между вас и особено и за финалните проекти. Продължаваме с материала. Ще изкараме до където можем. Най-вероятно ще урежем част от лекцията и ще продължим в другата лекция. Но най-вероятно ще стигнем поне до средата. И така, всъщност следващата тема, нали, в сегашната лекция е идеята за Data Preference Sync. Това в Deep Learning е сравнително по-малко се занимавате с тази част, но все пак, грубо да опишем горе в някакви неща, идеи. Сега вини, когато започвате работите с данни, много е полезно просто първото нещо, което да направите, да тръгнете да вадите някакви графики. По тези графики вече можете да разбирате доста корелации, неща и така нататък. Можете да разбирате количеството данни, можете да разбирате качеството до някакъв смисъл и така нататък. Можете да видите колко са аутлайерите, колко не са аутлайерите и така нататък. Отделно, нали, сега има случаи, в които все пак е полезно да направите и такива допълнителни преобразования. Тоест, примерно, ако имате някакви данни, може би добре да центрирате в средата, както видяхме. Ако имате невронна мрежа, нали, която от няколко слоя, нека нарисуваме така този път. Примерно да кажем, че слоевете тук и тук няма проблеми, а тук е входа. Обаче горния слой все пак има проблема, ако входа му не е много хубав. Тоест има някакво ползване да направите преобразования, които ви позволят входа на този сегмент да е по-хубав. Защото иначе може да се случат доста кофти неща. Особено при първия сегмент, ако изгори, активациите по някакъв начин винаги се случват да са нула, после нататък това се пропагира надолу, после не можете да тренирате и т.е. може да се случи някаква ситуация, в която при простия факт, че данните ви на входа не са супер добри, те реално влияят на тренирането надолу. Така че все пак е добре да правите някакви такива стандартни неща, особено примерно го центрирате, нулата, нали, като извадите средната стойност, да нормализирате по някакъв начин данните. Има и по-сложни неща, които понякога се правят. PCA, за тези, които са взимали някакви по-такива machine learning oriented курсове. Това по-скоро идеята му е, че можете примерно да намалите размерността на данни. На данните и така нататък. Тоест има много преобразования, които вие можете да направите и да направите самите входни данни доста по-приятни. Принципно някои от тях можете да видите тук, можете да си ги доресършнете. Хубаво е да се прави за някои ситуации, за много не е нужно. Така че няма за да бъдам такова много. И минаваме всъщност на следващата тема, която всъщност видяхме, че е важна, защото както си говорихме в преди малко, нали, ако имате примерно някакво дали ще е ReLU, дали ще е сигмоидна функция, нали, ако имате примерно нещо такова и поради някаква причина всички така сте инициализирали теглата, че винаги попадат в тая част, която реално ви дава активация 0, примерно. Това не е приятно, нали? И очевидно не е оптимално за мрежата, защото вие пак няма имате обучение. И всъщност, ето един такъв по-практически пример. Да кажем, че имаме такава невронна мрежа с един скрит слой. И сега въпросът е какво става? Примерно, ако инициализираме всички тегла с нули. Да. Добре, примерно да кажем, ако имаме 0 път. Ако имаме всички тегла с 0. Тоест няма да имаме активация. Винаги сигналът ни ще е 0 и реално back propagation ще ни е 0. Окей? То само байерсите ще играят тогава? Или и те? Ами, пак, нали, като гледаме, примерно, ако имаме линейна функция, нали, W of X плюс B, нали, тогава байсите могат да играят някаква роля. Обаче сложи го във функция, която примерно изглежда като ReLU и поради някаква причина така се инициализира, айде сега с нулата, примерно няма да стане, защото наистина ако имаш байс, това ще го извади над нулата. Макар че ти байсите ги сваща в нулата.
е всичко усващно. Тоест ти веднага винаги попаш на тази стойност, която ти е 0. Съответно сигнал от всеки слой е 0, 0, 0, после ти гледаш, че има някаква разлика, но как бе пропагентиш на 0. Може да дава смисъл, който бе сигмоиден, въпреки че е по-бавен, по-бавно, поне е заражен някакъв момент. Да, ако в смисъл да кажем, си смениш някаква част от мрежата, може би ще оправи нещо, но това е по-скоро закърпване на ситуацията. Нали? Тоест ти си променяш някаква архитектура, при положение, че това наистина по-скоро според мен проблем в инициализацията. Нали? Очевидно, ако имаш проблем при инициализация с 0, може би не трябва просто да инициализираш 0. Иначе това също е някакъв вариант. Например, ако първият слой е сигмоиден, то тогава ще се сложи една втора като out, примерно. И да кажем, ще е по-различна ситуация. Това е какво да се чува. Така че ще изказват, че се една втора и за това се поражда проблем, който ако инициализираш лейтът с същите числа, ще им се става определено мнение на това. Тоест ще ги е много научни същи неща. Да, сега ще говорим защо това е добра. Добър план, имам само един бомбон, така че малко прекратявам и без това се сега така. Но ето, приема един лесен фикс. Нека сложим всичко единици. В смисъл, очевидно нулата не работи, слагаме всичко единици. Къде е проблема? Ако ще кажа, че се разкошва до една линейна регресия. Се скошва до една линейна регресия? Всички са едно, в смисъл, реално всичките бавят нататък пак са еднакви, са два други. И всичко стане като една твоя намерение. Да. Да, това е Fairpoint намерение. Това, което колегата каза, нали, е точно този проблем. Вие, ако имате симетричност в невронната мрежа, се появяват много проблеми. Защото, примерно, оптимизацията вече не може да е в различни посоки, тя кой е в една посока, нали? То буквално става като един неврон общо за това, нали, в някакъв смисъл. Тоест, очевидно, окей, не, няма полза, нали, да инициализираме всичко с еднакви числа. Нека прибегнем към произволните числа. Да. И ето една така проста първа идея, която нали, до някъде ни служи да се справим с този проблем. Избирате се някакви рандом генератор на числа, слагате го примерно с някакво стандартно отклонение от e на минус 2 и примерно да, в смисъл има и примерно някаква средна стойност, която му задавате. И реално така се генерирате теглата. Това е горе-долу окей. Проблемът е, че с дълбоки мрежи не работи толкова добре. Някой има ли идея защо? Къде проблема е, ако сложим много малки числа по всички слоеве? Много бавно се обучава. Моля? Много бавно се обучава. А защо би било бавно за обучение? Да, генерирането съответно има много малко време. Окей, а в смисъл? Изчезва бъде. Супер. Да, точно така. Значи, реално представете си го по последния начин. Тук имаме слоеве, нали, да кажем 0,01, 0,01, 0,1 и така нататък. Преоправите някакъв, това вярват е 0,01 и начинът по който се прави back propagation, нали, вие тръгвате назад, правите една сметка, където ви е локалният градиент по това, което е произвело тук и умножавате, нали, после обратното, нали. Обаче тук импута ви е 0,01 и в един момент се оказва, че вие за всеки слоя, ако имате 3 слоя, вие прямо правите нещо от сорта на W на трето умножение. Ако това W ви е сложено с много малки числа, колкото повече водията на степен, т.е. колкото по-дълбока е мрежата, толкова повече това число намалява. Защото нали, ако е между 0 и 1, с всяко умножение това число все повече пада и пада. И точно там е и проблема. Нали? Смисъл, вие ако имате такъв тип инициализация, колкото повече правите дълбока мрежата, толкова повече се сблъскате с неща, особено на изчезващи градиенти. Всъщност, да, това го коментирам. Ето как изглежда, за пример, една такава инициализирана мрежа. Да кажем, например, първият слой, ще го инициализира и с такова гаусово разпределение, където е, примерно, взема за друга стойност минус минус 1 и 1, като нали, масата около 0 общо взето. Сега, хубаво, тази активация изглежда по този начин. Активациите изгледат точно по този начин. Само да кажа, това е в съставния с
общо взето Activation функцията, т.е. затова си между минус 1 и 1. И в един момент, примерно на втория слой, се вижда как вече разпределението се сплесква. На третия слой, нали, буквално става 0, 4, 0, 5, 0, 6, 0, 7, 0, 8, 0. И т.е. примерно вие стигате един момент, нали, примерно, ако в първия слой имате сигнал, вторият сигнал, имате някакъв сигнал, който е по-слаб, колкото повече надолу влизате в мрежата, толкова повече се губи сигнал. Което е проблем, нали? Защото накрая вече вие нямате никакъв сигнал, то последния слой дава output 0. И вие изведнъж тръгвайки да пропагетите, не се получава добре, защото просто няма какво. Добре. Окей. Добре, очевидно с 0,01 няма да стане, защо не използваме примерно единица, т.е. примерно ще си генерираме пак някаква произволно гаусово разпределение, обаче няма да е вече някакво такова мъничко с числа в някакъв скел от максимум 0,01 примерно да кажем, или нещо такова, всъщност няма да е това максимум начин, но сега, ами да не увеличим скел, примерно просто го правим по-висок скел. Какъв е проблем? Да кажем, че дори нямаш по-скоро, да кажем, че те не са с еднакви параметри, защото са от произволно разпределение, нали? Някакъв рандом дистрибюшен имаш, нали? Тоест, те са избрани по рандом начин, обаче да кажем, че вече вместо да имаш числа под единица, имаш числа включително над единица. Окей. Тоест, примерно, а какъв е проблема, примерно, ако гледаме тангенс функцията? Т.е. този пример работи общо взето с функцията tangens, нали, което значи, че тя изглежда примерно нещо грубо е така. Т.е. ние, ако имаме определени стойности, нали, започвам да слагаме по-големи числа от един момент, какво става? Градиент става. Да, то от една страна градиента става 0, от друга страна общо взето да, градиента става 0 и мрежата ни стъпва в минус 1 и 1. Нали, защото, примерно пак, ако имаме число над единица, колкото повече го умножаваме на по-голяма степен, нали, в принцип, ако имаш число под единица и го умножаваш много пъти, то ще ходим към 0. Ако имаш число, нали, над единица и го умножаваш много пъти, то ще расте. Нали. При 2 на 20, нали, вече е много голямо число. 1 на 20 е единица. 0,99 на 20, леко по леко започва ползи към 0. И така, т.е. идеята е окей, супер, ние казахме, нека да сложим някакво по-голямо разпределение, нали, по-голям скел, т.е. да имаме вече включително число над единица, така че да нямаме този, това падане. Но се оказа, че всъщност това, което се получава, е нещо обратното, нали? Т.е. веднага всичките активации се слепват или в минус 1, или в 1, което пак не е желано, защото в tangens функцията това ви е равно на смърт на невроните. Т.е. тук, примерно в момента, вие нямате активация. И т.е. нямате градиент обратен локал. Т.е. имате активация, но нямате обратен градиент. Защото там е блок от градиента 0. Междуто, защото се кажа с едината функция, че ако се проведе някакъв параметър, който стои 5x на степен, т.е. до n минус 5x, тогава те са доста по-полегата и като спорсът стоимост също има градиент. Това може да се използва за сплошване на големите стойности и по-малки. Да. Използваме за това да си говорим за сплошване. Да, това като цяло се правило, нали, преди преимущество. Можеш да правиш някакви такива трикове, примерно както това, което дори сигнината функция, ако промениш малко, може да има по-добри свойства, нали, в някакъв смисъл. Тоест могат да се правят такива трикове. Сега този research, където ние ще разглеждаме, е по-скоро в посока как да си оправим проблема с инициализацията. Как те разпределяем, винаги са ни такива, каквито искаме. И всъщност имаме до първия research, който е на Xavier. И това е инициализация на Xavier. Тоест, тук идеята каква е. Грубо това, което правите, казвате, окей, нали, с дълбочината на мрежата по някакъв начин
Очевидно, нещата стават по-кофти, градиентите и така нататък. И той казва, окей, ако взимам обаче колко ни импута, в смисъл, колко connection имаме към, към този слой и колко connection имаме от него, и го разделим по този начин, го нормализираме, се оказва, че всъщност разпределението ни работи доста добре. Тоест, той просто взима под някакъв предвид факта, че ако имате много, примерно, входни данни и така нататък, те реално трябва да ги скалирате по различен начин. Тоест, примерно, ако имате някакъв слой с много input data, като Feni, или примерно някакъв различен output data, съответно това трябва да влияе по някакъв начин как си правите дистрибуцията. И общо взето той го изследва и казва, окей, това примерно ще работи, ето така изгледа дистрибуцията. Нали? Първото е малко обратно на Гасо, това е бимодална ли се наричаш или как се казваше, но втория слой вече, нали, започва много да се вляза на нормално гасово разпределение, т.е. мрежата сравнително добре ще го запазва, независимо от дълбочината на слоята. Т.е. това ви е един трик, който вие можете да използвате като инициализация, така че се справите с факта, че иначе при дълбока мрежа кофти инициализацията ще ви убиват части от мрежата, слоева и може дори да нямате възможност да тренирате. Сега това е примерно това, което виждате нали, в момента е функция на активацията, инициализация и така нататък. Това са много неща, които примерно се развиват сравнително скоро. Това е ресърч от 2010-та, сега ще ви по-нови. Нали? Но идеята е, че примерно дори преди, ако някой ви зададе въпроса, ама примерно те дълбоки мрежи ги имаше още при 30 години, това е разликата, то е също. Истината е, че да, имаше ги, обаче имаше и много проблеми, които не бяха решени. Тоест, примерно дори този проблем, изведнъж хората не могат да направят мрежа 200 слоя, защото просто градиент им веднага мира. Тоест, примерно има много други хора, които сега надграждат върху такива фундаментал, с които позволяват така дълбока мрежа да се прави, да се оптимизира по-правилно и така да. Good. Сега, въпросът тук е какъв обаче? Ние имаме някаква функция на активацията, която е тангенс, която в случая ни е супер. Нали? Обаче се оказва, ако използваме RU, много бързо отиваме към същия проблем, поради проста причина, че RU-то реално ни отрязва половина от импута. Нали? Тоест в тази част то просто казва, не, това за мен е да за мен. Нали? И реално винаги може да се получат стойности, които са само от 0 нагоре. Нали? Защото имаме 0 или повече. Това ни е RU-то като функция. Се оказва, че въпреки, че тази ксавия инициализацията работи добре за някакви слоеве, примерно с тангенс и сигмоид, реално за нещо като RU доста бързо се връщаме към Square One. Тоест пак е по-обрано преди, но се вижда, че не е оптимално. Там сега 2010 година е този проблем. Не, всъщност годината мача не е, не съм променил. Тази забрах коя година беше, но сега цено решава се този проблем от хи или хе, или не съм сигурен как се произнася името, но той това, което каза, еми, очевидно RU-то взима само половината от импута, стандарт deviation трябва да го разделим на две. Фикс. И твой мисъл. Да, смисъл. Но тук идва момента, в който наистина да имате някакъв опис математическо моделиране и наистина да задълбавате във функцията защо, какъв output произвежда и защо работи по този начин, доста помага. Защото един такъв проблем, вие просто отворите нужните слоеве, видите, че нещо ви гърми поради някаква причина, анализирате го и го оправите с нова хипотеза. Примерно това е най-ценното. Тоест да задълбавате наистина в тези детайли, които ви позволяват да правите каквото си искате. И така, това е този ресърш, който реално той е направил. Тук има една друга графика, която показва, ако ерора на ксавиера е горе една така пунктирана линия, която общо взето е 100% грешка. При тях вече в някакви мрежи, които преди не са могли да се обучават, реално ерора рейта започва да спада, нали? Тоест има нормално трениране. И това е тази графика. И така, сега това, което за последно нещо, това нещо, за което ще си говорим, мисля, в тази половина е бач нормализацията. Това е един друг трик, който е сравнително нов, нали, пак около 2010 година на селожа. И логиката е просто. You want unit Gaussian activations, just make them so. Нали, т.е. примерно, искаш тук да имаш unit Gaussian в определени размери,
В смисъл на провисии така. Няма инициализация супер, нали? Какво ще да е инициализирано? Стигна ли до този слой, какво трябва да може да си трансформира по такъв начин импотитет, че да съм оправен в формата. И това е идеята. В смисъл, взимате общо взето активацията от един леер, който е приемал тук, от този леер, и казвате, преди ги подам на този леер, аз ще ги преработя по такъв начин, че да имат тези пропъртите, които аз искам. Тоест това е нещо in-between го плъвате между активейшен слоя. Окей? Има ли въпроси? Хубавото е, че това е функция, която може да се диференцира. Така че няма никакви проблеми, нали, да просто да погнем вътре. И начинът по който работя, нали? Тоест, примерно, ако имате една брой данни, нали, с различни data dimensions, хващате всяко измерение и в определен бач, който е с размер n, вие му правите тази нормализация. Тоест, изчислявате средна стойност, вадите от всеки екзампъл, нали, средната стойност и делите на стандартното допълнение. Статистика, нали? Нормална нормализация. И това ви гарантира, примерно, че от тук, като излезе нещо, от този слой, като излезе нещо, преди да влезе в другия слой, то вече ще е нормализирано по такъв начин, че да имаме тези разпределения, които на нас са ни перфектни. Естествено, все пак е хубаво да инициализираме както трябва, защото иначе спокойно може да си избием някакви неврони in between. Не, всъщност не знам дали може, но по-скоро просто е по... Мисля, че има все пак някакво по-голяма оптималност при тренирането. И, anyway, съвсем друго нещата изгледат по този начин. Нали? И, както казахме, имате някакъв слой, имате някаква активационна функция и след това реално слагате някакъв вид нормализация. Преди да влезе в следващия слой. И мрежата по такъв начин се строите, като стане дълбок, все по-дълбок и по-дълбока, че да слагате тези batch normalization, те има и различни други типове. In between. Да, имам този проблем, където казва обаче, добре, ама какво ако аз не искам Unit Gaussian да ми влиза в Tanh layer, нали? Защото Unit Gaussian, примерно ми взема определени стойности, аз искам в Tanh да влиза съвсем други стойности, не ми пречи да има плюс-минус безкрайност и така нататък. И тук идва една друга идея, нали? Че както всичко в Machine Learning, ако не искате да го направите задължително да е там, а има варианти, в които може да ви харесва, ами направете го опционално и така, че може мрежата сама си го научи. Тоест, тук идеята е, разцепвате прием от тази формула и я полагате, примерно, гамма да ви е вариацията, бета да ви е, примерно, expectation, математически expectation, т.е. средното стън, мина, иначе казвам сравнително. И реално казвате, окей, нека да имам тази формула, където имам определени параметри, които аз мога да се звуча колко да ги включвам или да не ги включвам. Т.е. самата мрежа същото време по някакъв начин се научава за определен batch normalization сегмент, колко да го включва или да не го включва. Т.е. примерно мрежата може да вземе на някакво ниво решение, ако видява, че тук има batch normalization, обаче то е полезен, тя ще го ползва. Ако обаче тук има batch normalization, който не е полезен, тя просто ще предоподаде идентичната функция. Тоест, примерно, няма да има никакво разджупване на данните. Тоест, примерно, хикса, който е input, ще си равен на хикса, който си output. Не. И това е съвсем друга идеята. Има ли въпроси по batch normalization? Еми да, в смисъл тук общо взето разказват съвсем грубо, че това нали, подобря флоу на градиенти, имаме по-висок learning rate, можем да си позволим, нали, защото дори с по-висок learning rate вече много по-трудно убиваме някакви реута. Нали, ако си спомняме реутата, можем да ги убием, ако отидем твърде много в една посока, която е грешна. Тук като си така балсамираме с едно импута преди всеки слой, ние си гарантираме, че то няма да е чак толкова зле, нали, в някакъв смисъл. Намаля се съответно, нали, нуждата от толкова... Не е чак толкова важно, имаме супер добра инициализация и се оказва всъщност, че действа по някаква форма и като регуларизация. Тоест, примерно, представете си го последния начин. Каква беше идеята на регуларизацията? Идеята е мрежата ни да не оверфитва някакви крайни случаи.
Нали така? Тук какво се случва? Преди всеки слой да му подадете сигнал, той ако е минал през някакъв normalization layer, вие вече не подавате сигнал за определен пример, да кажем, а вие един пример се смесва с сигнал от всички примери. Тоест вие правите някакво сравнение, усредняване на някакъв outlier, го усреднявате по някакъв начин и той вече носи в себе си по някакъв начин информация за всички останали примери в този бач. Тоест мрежата много по-трудно ще оверфитне върху някакви outlier-и, защото те са размити, не са чак толкова крайни. Това в крайна сметка е идеята на нормализацията. Има ли въпроси по това, последното, което разказвам? Да, и това му е ефекта на регуляризацията. Добавяйки някаква така осреднена стойност от целия бач, нали, го прави не чак такъв outlier, нали, което позволява да, на мрежата да е по-добра генерализацията и да не оверфитва в някакви outlier, които няма смисъл просто. И това е причината да е по-хубава и за регуляризация. Има нещо наречено dropout, за което ще говорим най-вероятно в другата лекция. И така. Сега има го един момент, нали, че при тестово време, сега вие като използвате TensorFlow, няма се занимавате с това, но принципно логично при тестване е да не го правите същия момент за всеки бач. По-скоро там, което се прави е по време на трениране се сейва с някакъв running window moving average, ли се наричаше и така да. Тоест, примерно на вас да си изрежда хикс на брой бачове и вие имате един прозорец, който добавя последните 3, 4 или 5. И той по някакъв начин усреднява какви трябва се ви запълнятяват тези усреднявания, как трябва да се правят. И при по време на тестване на мрежата, т.е. когато използвате предиктвата нещо в реалния живот, вие реално използвате тези запаметени неща, които са ви от някакъв подобен алгоритм. Който може да е много наивен дори, дай ми последни обаче и това ще използвате. Но това обикновено не трябва да го използвате, не трябва да мислите, защото в TensorFlow приема ви идва на готово. Ами, сега и 20, може би все пак да раздадем кредитите и да правим упражнение. Правите ли ви се упражнение сега или по-скоро? Да. Ами, другия вариант е да оставим 15 минути накрая за раздаването на кредитите и някакви други такива въпроси, ако има. И сега да, все пак да пробваме да вършим лекция. Но ще е доста fast pace. Кое предпочитате? Лекция. Окей. Добре. Еми супер, значи сега тогава продължаваме с следващата и финалната по-така голяма тема, която е самото трениране на невронната мрежа от скрач, нали, е много по-различно от писането на нормален код. Нали. Нормален код как се почва, отваряте някакво ID, почвате пишете някаква програма, до тук всичко е еднакво, обаче примерно вие като напишете програмата, примерно, вие веднага можете да тестите това работи или правите unit тестове и така, нали. Ако се чупи нещо, ви хвърли exception, вие го дебъгвате. И от тази гледна точка неща са някакси много по-стрейтфорвард. В Deep Learning, освен ако нямате някакъв брутален бъг в структурирането на мрежата и кода, което обикновено е най-малкият ви проблем, защото след време ги пишете много лесно тези неща, тези фреймворците много ви помагат. Основните проблеми, които ще удряте е факта, че нещо не работи правилно в модела, обаче няма ви хвърли exception, няма ви кажа дебъгни ме тук. Просто нямате хубав output. Перформансът ви е зле. И сега за какво е? Дали е за реактивацията, дали е инициализацията, как да разбера какво се случва. Нали? Самият дебъгинг процес е много по-различен като процес от процес, примерно в писането на софтуерен код, нали, нормален. И това го прави по-интересно, нали, в тази гледна точка, си има тези тънкости. И всъщност, ако трябва да го структурираме като процес, да кажем първата точка е нормалното. Нали? Отваряте си данните, разглеждате ги, препроцесвате ги по някакъв начин, ако сметвате за нужно. Това е поне в моя случай, аз винаги си отварям един MyPython ноутбук, т.е. Jupyter ноутбук, нали, където просто си плотвам някакви неща, разглеждам ги, обикновено дори прямо в моментите, когато прототипизирам някакви неща, винаги си ползвам Jupyter ноутбук, до момента, в който кода не стане толкова дълъг, че non-feasible, нали, продължавам всичко го правя вътре, тогава го изнасям в класове и го енкапсулирам по някакъв начин, така че има по-лесно заковани интерфейси. Нали. Но винаги на прототипна фаза, поне докато мога, си държа всичко в един Jupyter ноутбук, така че примерно да си правя лесни data exploration и други такива неща.
След това, примерно да кажем, избирате някаква архитектура, която в случая, примерно, е с PSE за скрити неврона, един хилиандер и така нататък. Един практически тип, нали, съвет от мен, нали, е просто, ако имате определена архитектура, която искате да тествате, да, пробайте и тествате, но махнете всичко, което може да добави комплексити. Всяко нещо си го мислете, просто това ви е експозър. Нали, експозър какво значи? Там има по-голям шанс нещо да се прецака и вие после може да ви косва адски много време да разберете, че нещо се прецака, само защо се добавили, примерно, някаква фенси регуларизация, където някакъв пейпер е написал, недоописал и вие сте решили да сложите една. Направете го колкото се може по-симпъл, bare-bone, ако можете дори приемам приписването на модели, аз обикновено винаги почвам с търсене на някаква готова имплементация на модел или много слой модел, който ми върши работа. Тоест, примерно може да не ви върши работа VGG модела, който за примерно Object Recognition. Може да не ви върши работа на 100%, но ви върши работа на 80%. Намерете код, където е имплементирано добре, почнете с нещо просто, където знаете, че е bug-free и добавете нещата, които не са ясни дали няма са bug-free. И така се лимитирате шанса да има някакво комплексити или грешки от неща, които вие примерно по някакъв начин не сте ги дообмислили, нали? Това е някакъв много лесен начин да се започне, т.е. keep it stupid simple. И ако има някаква възможност за код реюзабилити, поне докато си тествате хипотезите, нали, използвайте това нещо. Пак винаги е много добре, поне в machine learning и deep learning, да тествате по една хипотеза. Т.е. колкото можете да изолирате всякакви промени до едно конкретно място, което да тествате дали работи добре, толкова по-добре. Ако имате много неща, които не сте сигурни как ще работят, съответно това ви увеличава exposure. Нали, т.е. шанс нещо да се прецака. И да дебъгвате хиляда безсмислени неща, вместо да си валидирате или отворите хипотезата, която искате да тествате. Това е практичен съвет, нали? Просто keep it stupid simple, нали? И се старайте наистина тестовете минимално на брой неща. Sanity checks. Това са много важни неща, които преди да се тръгне тренирането, нали? Е хубаво да ги правите. Защото просто ще ви дадат бърз фидбек, дали нещо тотално сте сгафили. Или пък всичко ще бъде още окей. Иначе алтернативата, ако не ги правите, тренирате 5 дена и се казва, че нещо малко сте забравили. И това, ако го направите 5 пъти, изгледате по този начин. Сега, един много прост чек, нали, който можете да правите, махате всякаква регуларизация и гледате как ви изглежда първоначалната загуба. Т.е. вие пускате един бач през мрежата ви, той прави някакви предикшени и теорията ви казва и грубо това трябва от лоша, който генерирате, трябва да изгледа по този начин. Което примерно за 10 класа някой може да го смете много бързо. Ще кажем минус логаритъм от 2,3-5 може би нещо такова беше. Аз така мисля. Но да, примерно нещо такова. Тоест, примерно при 10 класа, както ни е тази мрежа, вие като пуснете първия бач, трябва да ви излезне някакъв initial loss, който е към 2,5-3, може би хубаво да си го сметнете, нали? С точност, но примерно в този размер грубо. И това ще ви кажа, окей, явно лоса, поне за сега изгледа, окей. Това го изкоментирахме. Другото нещо, което е хубаво да направите, реално добавяйки регуларизация, логичното нещо е, че лоса ще се вдигне. Вие имате някаква функция, която примерно е... И добавяте някаква друга функция, която добавя лос, нали, на базата на теглата в тази функция. Нали, това общо взето е начин, по който смятате лоса. Нали, имате някаква функция, която ви изчислява, нали, ви прави предикшена по някаква форма, а това ви е функция, която ви регуларизира. Добавяйки нещо, логично е да се увеличи. Нали. И тук имахте един малък коефициент, ако си спомняте, където ви кажа колко силно да ви е регуларизацията. Нали, ако е супер слаба, реално мрежата ми много лесно може да обърфитне outlier. Ако е супер силна, тя най-вероятно ще почне да клони към линейни модел, т.е. прямо нещо такова. Защото всяка нелинейност ще бъде смачка от този параметр.
от тази функционал, която е регуляризиращата. Тоест логиката е, че увеличавайки ламбдата, нали, логично и самия лос да нараства. Е, това е някакъв много прост сенки чек, който ви казва, окей, нещата са изглежда сравнително окей. Така, следващото нещо. Избирате си много малък subset от данни. Тоест, примерно, хващате, няма да взимате 1 милион семпл, казвате, аз ще си взема 100 или 200. Сега някой може ли ми каже кое, какво представлява синята линия и какво представлява червената? Последния бомбон. Червената лоб питинка на малкия сет, а сината на линия. Сината е лоб, червената е колко сината на линия. Червената е по validation сета, а пък сината е по тест сета. Окей, т.е. Това е лоб обаче. Да, червената е лоб по validation сета или... Да. А пък сината е по тайнинг сета. Окей. Това става на какъвто по-добро. Добре, а какво ни трябва, например, изправихме си много малки примери, какво ще ни кажеш това? Мисля, много малко на брой примери, какъв ни е expectation? Това е добра графика ли? Ще е много по-друго си добра малко. Да, т.е. това представлява ли такъв кейс? Да. Супер. Реално точно това е идеята. Например, вие ако имате супер малко на брой примери и вие тръгнете, тренирате една мрежа, тренировъчният сет, логичното нещо, което трябва да стане мрежата, бивайки мощен модел и вие редуцирайки примерите до малък субсет и минавайки много пъти през тях, едно минаване се нарича принципна епоха, минавайки много пъти през тях, тези невронни мрежи са супер добри в запаметяване на неща. Те толкова добре ще фитнат данните, че лосът на тренировъчните данни ще стане буквално 0. Това между другото върху чат-бот модел, който ви показах в буквално най-първата лекция. Това е скриншот от там. Тоест, първото нещо, което аз едно от първите неща, които там бях направил, е точно това. Не. Пускам го не на 1 милион субтитри, примерно да се тренира, пускам го на 100-200 и гледам дали това тази мрежа ще има някакъв бък, който ми позволява да свали лоса до 0. Ако има бък, не е добре. Тест сета, нали, съответно, това validation set е това, което трябва да се случи. Лоса там трябва да се увеличава все повече и повече, защото, примерно, логиката каква е, вие толкова сте овърфитнали тест тренинг сета, че изведнъж като ти излядат данни, които са извън него, вие не можете да генерализирате достатъчно добре. Тоест, примерно, ако в тест тренинг сета някой винаги започва изречението с хай и някой после в тест сета ви каже хай, I'm George, нали, вие не можете да отговорите смисъл. Защото, примерно, в тренинг сета пише следващото нещо е great to meet you again, Peter. И мрежата просто това го е назупило толкова много, че не може да генерализира. И това нещо е много добре да го направите в началото, защото ще ви покаже случай, това не е accuracy, нали? Това пак си е validation loss, но можете да използвате и други метрики, която е от сорта на accuracy-то на тренинг сета трябва да ви е 100%, на validation трябва да ви ходи все по-надолу и по-надолу. Но да, това е грубо идеята. И ви помага много бързо да видите дали има някакви проблеми с backpropagation, дали има някакви проблеми въобще с passing на информация и така далее. Защото на малко данни не можете да обърфитнете, то на голям много данни никога няма може да обърфитнете. Не да обърфитнете, ами се научи. Защото очевидно нещо не е бързо както трябва. Така е, babysitting delivery process. Сега, да кажем, това тръгнете да го правите. И реално какво следва? Направили сте някакви sanity checks, видяли сте, че нещата са сравнително окей изглеждат. И това е момента, в който вие почнете да инвестирате в модела. Т.е. това е момента, в който вие можете да си позволите да пуснете една мрежа да се тренира 5 часа, примерно, преди да вземете някакъв фидбек. Т.е. или пък може да не е 5 часа, може да е 20 минути, нали? Зависимо с какво тестовете, но иначе казвам, това е момента, в който започвате да тренирате една мрежа на пълен дейтисет, примерно. Това трябваше друга, не, но все едно ще се върна после. И първите неща, които е хубаво да правите, са реално, примерно, от гледна точка да си плотвате отново тези лос функциите, как изглеждат. И тук в ляво можете да видите различните варианти. Ако имате low learning rate, това ви е синята линия, какво се вижда? Вие имате някакъв малък learning rate, прави много малка стъпка,
почти никога не е грешно, но толкова малка, че цялото време си отнема много време. Ли? Виждате колко бавно пада надолу. Истината е, че при малък learning rate не би трябвало да може да се сбъркате. В смисъл, ако усвоите супер малък learning rate, няма как да убиете реута, няма как да направите някакви фалове и така далее. Единственият проблем е, че времето е пари. И примерно, ако имате 10 пъти по-малък към, по-бавен към convergence на модел, който трябва да се тренира 14 дена, това се вижда 40 дена. Ето ти е една половин година за тестване на една хипотеза. Вместо тестовете е примерно 14 дена. И съответно може ли е в някакви моменти, ако сте сигурни в нещата, които сте направили, може да пуснете на малък learning rate и да направите някакъв improvement. Шансът е, че всъщност дори няма да е толкова по-голямо подобрение, толкова просто ще го пуснете на нормален learning rate. Good learning rate го виждате и тук, нали? Т.е. това е червена, ако не се лоша, крива. Тя би трябвало да ви изглежда по този начин. Колкото по-голям е learning rate, толкова повече той се забелязва следното нещо. Забелязва се, примерно, че вие много бързо почвате да слизате нали, към някакво решение. Т.е. имате това стръмно накланяне. Обаче в процеса, ако убиете някакви реута, направите някакви suboptimal decisions, просто защото сте overshootнали в някаква посока, реално това става проблемно, защото изведнъж вече не можете да стигнете някаква супер добра оптимално решение, вие се тъквате на някакво място. Защото, примерно, вземе и suboptimal decisions на по-ранен етап. Убили сте някакви реута, мрежата ви не е пълноценна и така нататък. И това е проблем. Това много често се познава като той изгледа нещо като лакът, нали? В смисъл, тогава вече започваш да разбираш, окей, може ли learning rate не е по-голям, отколкото трябва. Ако имате супер висок вече learning rate, това, което се получава е онова, за което си говорихме, че можете да имате някаква ситуация, в която мрежата, примерно, ако търси някакъв оптимум, който, примерно, нали, да кажем, че минимумът изглежда някъде тук, и gradient descent, нали, за всяка стъпка се опитва да слезе надолу, можете, ако имате твърде висока стъпка, то му казва да тръгни в тази посока, обаче в някакъв смисъл ти правите толкова голяма стъпка, че вместо да слезете се катерите, и то извън става gradient divergence, отколкото convergence. И това е проблем, който нали, може да се случи, съответно лоса прямо пада леко и в един момент примерно, вече започвате да прескачате някакви цели, и той започва да нараства все повече и повече, защото самата ви функция не се минимизира лоса, ами се максимизира. И начинът по който познавате супер висок лос, т.е. че сте сложили learning rate на супер високи стойности, е точно като тия нагоре лос функцията за трениране. Има ли въпроси? Окей. Дясната картинка, някой има ли хипотеза какво ни казва? Лоса, ако ви изгледа като супер такъв. Ту нагоре, ту нагоре, ту нагоре, ту нагоре. Трябва малко да ти сложим лимит на отговорите. Да, принципно стохастичния градиент десент, ако си спомняте, един от проблемите при него беше точно това, че примерно ако имате някаква функция, която оптимизирате, нали? Идеята, ако взимате целият дейтсет, той ще прави такива стъпки. Ако взимате някакъв sub-pod-batch, нали, той ще прави някакви такива стъпки. Примерно, няма да се толкова крив. Ако имате стохастичен, той изгледа така. Виждам, някакси се ходи към правилната посока, нали? Но поради простата причина, че вие всяка стъпка взимате на базата на един пример. И на базата на един пример правите gradient calculation и после update на weights. Това, което може да случи, че ако вие попадете на outlier, то outlier може дори да ви прати в обратната посока. Шансът е, че примерно масата пример, ако имате определен паттерн, вие леко по-леко ще следвате минимизирането, но съответно няма да е в права линия, ами ще е в някакво лутане. И това се вижда на тази картинка. Ако имате твърде малък batch size, това, което се случва обикновено, лоса ту расте, ту пада, ту расте, ту пада, ту расте, ту пада, нали? При проста причина, че вие не винаги взимате оптимална стъпка. Попадате на outlier, примерно или на малък, ако взимате бач с размер 4, попадате на
някаква четворка от кофти аутлайери и веднага падат, се качва лоса нагоре. После попадате на супер добър екзампл, падате надолу. И това е ролер костър лимит. И това е всъщност причината, като видите нещо такова. Така, един практикал тип, нали? Използвате лог скейла. Това е повече фреймворци или дефолтват към него, или лесно можете да го използвате. Идеята е, в смисъл, тези лосове, ако ги сложите в един логаритъм, просто ги много по-добре. Нали? Смисъл, в поне тези неща ще ги тренирате много време и логаритъм ги заглажда в някакъв смисъл. Т.е. тези картинки много по-лесно ще ги разпознаете. Това е просто практически тип. Ето тук, примерно, друг интересен нещо, което ще можем да го видим всъщност от кофти инициализация може да се получи. Имате някакво супер малко движение, изведнъж нещо се отпушва и цялата мрежа тръгва се тренира. Тоест, примерно, може би някакъв слой е бил с много малки стойности, в един момент той успява да прескочи единица, където вече не е стъквало в някакви suboptimal decisions, примерно. Примерно, ако последните слоеве едва и му е стигало някаква информация до него, до последния слой, той винаги аутпутва някаква много малка стойност. Резултатът е после назад, като подавате сигнал за back propagation, той е много малък. И седите така. И в един момент той последния слой най-накрая се оправя, започва и се карва по-високи стойности. И за нас целият флоумът ни тръгва се, на самите градиенти почват да са по-големи, да са по-смислени, апдейтите са по-хубави. Тоест, това изглежда по този начин. Пък като някакво попушване на това. И сега, ще видите някакво доста интересни варианти. Можете да видите това. Не е добре. Не знам какво е, но не е добре. The snake curve също не е добре. Сега, ако видите нещо с форма на слон, на змия, на жираф, не. Това, което ви показах, общо зато в началото, това са смислени кървове. Това най-вероятно е пак висок learning rate. Т.е. има някакъв момент, където просто цялото нещо се обръщува и отива в някакъв доста кофти suboptimal decision. И реално там нататък, колкото го тренирате, той никога няма падне до определена стойност. Това? Какво значи? Окей, т.е. имаме стохастично, значи имаме примерно бач с size 1, примерно, да кажем. И изгледа, цък, стенограма. Какво става, като сменим модела? Тук имате една синя линия, която ви е стари модел, черната ви е нови. Това може би с лекцията, с това, което си говорихме с Зад преди малко. Освен ако ви си наложи наистина много да пренапишете нещо от скрач, не го правете. Ефект обикновено е това. Не, в случая на Deep Learning е хубаво да го правите в някакъв смисъл. Естествено, си да знаете какво правите, наистина да има полза да смените и нужда. Но често може да се случи, примерно нещо от модела е куцо. И реално самия модел не се тренира добре и той почва да прави някакви тотални аномалии, където Golf Figure, White Disk от всяка мрежа. Защото тук буквално си има някакъв супер модел, смеете хиперпараметри, правите тестове и така да. На валидейшн това можете да го правите и хубаво да си го ползвате, нали? Ако имате малък overfitting, обикновено тези двете ще са доста близки, нали? Защото, примерно, тренинг акюрисито ви каза, окей, на данните аз не съм ги overfitнал, поне имате силна регуляризация. Съответно, при validation данните, шанс е, че моделът ще може да ги анализира достатъчно добре, така че има сходен перформанс. Той ще е малко по-малък, но ще е сходен. Ако имате силен overfitting, т.е. моделът ви е твърде мощен и нямате добра регуляризация, това, което ще стане, моделът ще назубка много добре outlier-ите, които са ви в тренинг сета, и в един момент, като видите някакви данни, върху които не сте се тренирали, което в случая е validation сета, реално accuracy там ще е много по-ниско. Защото, нали, просто моделът не генерализира толкова добре. Вие сте преназубкали нещо. Горе-долу като в живота. И друг начин, по който можете да го гледате това нещо, е, пак се връщаме на тренинг на loss curves, нали, т.е. примерно това беше accuracy curves, това е за loss функции, общо за да трябва да изгледа по всеки начин, тренинг loss ви е тази морско синьо линията, в
validation-а е червената линия. И това какво ви казва? Общо взето, ако имате тези линии, нали, можете да разберете дали имате алгофитинг по последния начин. Ако имате приема, да кажем, това ви е тренинг лоса. Той е супер оптимизиран. И съответно оверфитва мрежата. Валидейшена най-вероятно ще избяга по този начин. Той ще е висок нали. Ще има някакъв момент, където ако спрете тренирането, те са минито нисък нали, обаче пак е голям луфт нали. Тук има голям луфт. Има друг вариант. Това ли е, когато имате high variance на модела, т.е. моделът ви е твърде мощен, назупва твърде добре данните, и съответно това, което се става е на validation сета, това фейл. Имате следния кейс, може да се случи. Имате training loss, който не ви е чак толкова малък. Нали, т.е. приема някакъв тук flatliner и вече пада много малко. Validation-а приемаща и е с много по-малък луфт. Нали, горе-долу на същото ниво да е приема, да кажа. Т.е. има, така може малко по-оптимално, но не чак толкова. Това се нарича high bias, т.е. когато имате твърде силна регуляризация, луфта ви става много мъничка тук, между тези две криви, но в същото време някакси двете криви не са толкова ниски, нали? Т.е. лос тук не е чак толкова по-нисък от този. Имате едно нещо, което се нарича just right, нали? Което общо взето, ако имаме някаква функция, примерно да кажем, тя няма да е чак толкова нали, до дъното да стане 0, обаче, примерно, validation-ато ще е така. Нали. И примерно това, айде да го направим малко и по-дълбоко. Примерно, може да е нещо такова. И изведнъж това време ви дава някаква допълнителна точност. Тоест, high overfitting, high bias, just right. Нали. Някакъв момент, където, примерно, ако качите много bias, дори на тренировъчните ви данни, лоса ви ще е голям. Ако качите variance-а, т.е. моделът ви е мощен, нямате достатъчно данни, нямате добра регуляризация, да тренировъчните данни лоса ще ви адски малко, защото оверфитва. Ако имате нещо перфектно, нали, лоса ще ви е... На тренировъчните данни няма да е перфектния, нали, обаче няма да е зле. В същото време, обаче validation лоса няма да е някакъв супер нагоре, нали, т.е. ще е сравнително близко до тренинг лоса. И това се нарича just right. Няма точно наука майче, поне доколко съм виждал как се измерва. Просто обикновено това, което се прави е, пускате различни експерименти. Самите модели, всеки път като мерят тези неща, обикновено най-добрият чекпоинт го запазва. Тоест модел, който ви е най-добър скор, ви е автоматично го сейвате на диска. И ако някой модел го подобри, ако някоя итерация го подобри това, реално тогава апдейтите модела. Така, има ли въпрос по това също? Добре. И сега това, което следва, нали, сега общо взето, какво да гледате как ви се апдейтите нещата? Има някакво пак магическо, сравнително магическо число. Аз забравих да ви кажа за learning rate, обикновено магическите числа са n на минус 3 и n на минус 5 и n-3. Това ви е range, в който learning rate ви е хубав, нали? Т.е. 0,00 0,1 може би и между 0,0001. Да. Тук има примерно също едно такова магическо число, което ви казва примерно самото съотношение на колко апдейтвам спрямо, колко големи са ни теглата. Т.е. примерно ако имаме едно тегло, което една матрица, която всички тегла са с числа над 100, примерно между 100 и 1000, апдейтът, който трябва да правим, трябва да е 10 пъти, не, 1000 пъти по-малък, примерно. Ели тялото, примерно, да кажа. Тоест, примерно, ако се числа между 100 и 1000, апдейтите, промените, които трябва да правим върху самите тегла, може би са нещо сорта между 1 и 10 да взимаме или прибавяме към самите тегла. И това се смята за хелти, защото не може лесно да нокаутнете някакво ЕУ, някъде на майната си и какво ли още не е. Сравнително, градуали си стъпвате по смислен начин. И така, има ли въпроси по това?
Сега имах другото нещо, което вие го видяхте по-рано, но TensorFlow, това ви идва също, има нещо наречено TensorBoard, което ще спомена накрая. Реално е хубаво да се ползвате точно тези активации, за които говорихме. Тоест, примерно от един слой какъв тип активации ви излизат. Нали? Тук примерно между 0 и 0,5 примерно има някакви стойности. Там са много по-забити към... Е, също това е между 0 и 5 може би и така далек. Но ползвате ги тези неща на различните слоеве, можете ви, ако някъде имате сплескване, имате някакво изкривяване, което е нормално и всичко ви се скластерва към 0, значи този слой по някакъв начин умира. По някаква причина, дали функциите за активацията са ви кофти или така да. Вие вече имайки опит, нали, знаете кое е кофти и кое не е кофти и разбирайки как трябва ви ядкото на една функция, можете просто да ги блокнете и видите дали те неща са ви изгледат по добър начин. И къде, ако някой слой гърми, защо гърми? Може да кажа, че нещо сте тотално не сте умножили както трябва или сте заличили някаква част от информацията или пък сте сложили кофти функция след това и всичко, нали, това ще ви даде някаква идея. И тук, нали, пак си говорим за идеята, че реално за мъртви неврони обикновено добри тактики за справяне с това нещо. Ако видите някакви слоеве в мрежата, които почват да ви умират, реално добри тактики са примерно да замените с релута, ако не с релута. Сложите лики релути или някакви други еквиваленти, ако и релутата гърмят, нали, поради някаква причина. Може би трябва да намалите learning rate, защото ако е твърде голям learning rate, нали, цялото това нещо пак автоматично ще почне да умира, защото и самите работа често умират. Дори в лики работа може да има някакви проблеми, макар че там са по-леки, нали, защото е много гладък слово. Нали. Не, с лики работа не би трябва да чека такова, но пак ще има, нали, няма да се оптимизира по възможно най-правния начин. Можете да пробвате да оправите инициализацията, видите дали ви е както трябва. И всякакви други такива неща ги изпробвате просто като проби. Като, нали, за шало модели е окей, примерно да използвате някакво рандом гаусово инициализация, нали, където е с 0 на мин и стандарт девиейшн от 0,01. Това е окей, може би. Въпросът е, че за дълбоки модели съответно трябва да правите някакви по-фенси инициализации. Ако имате там HC Sigmoid, примерно използвате Xavier, ако имате някакъв друг тип инициализация, използвате хей инициализацията, нали, т.е. ако имате ревут. И така да, т.е. разгледайте ги как се случват тези инициализации, се подсигурете, че стават както трябва. Говорихме си вече за тези функции, кога умират, кога не умират, нали, защо трябва да използваме точно лик и ревута, примерно в някакъв случай. Не говорихме за нещо наречено gradient clipping, което е обратния проблем. Т.е. примерно, ако имаме едно релу, което ни дава супер големи стойности, което е супер, обаче умножете го 5 пъти на квадрат и това ще експлодира. Т.е. това не е vanishing gradient, ами exploding gradient проблем. Нали, там идеята каква е? Грубо идеята е, че ако стигне един threshold, вие директно клипвате градиента. Т.е. примерно казвате, ако имаме zero е винаги минимума, на output, например, x и 100. Тоест, вие не можете да имате output над 100. След такова нещо. И това се нарича gradient clipping, където може да го видите общо за това тази малка формулка, горе нещо такова казва. И това и казва, че буквално градиентите ви не могат да просто експлодират. Нормализация е хубаво да плъгнете, нали? Да са сигурни, че имате batch normalization. Между другото има и други типове нормализации, instance нормализация. Тя в някои ситуации се ползва. Например, в лусит на нас трябваше да я сложим. Така и не я сложим, защото просто някакво времето и списък на по-важни неща. Но, грубо там проблем какъв беше, има някаква картина и примерно човек тук. И ние правим стайл трансфер върху нея. Въпросът е, че ако си спомняте при падинга, като имате някакъв имидж, тук обикновено го падват. Нали така? Обаче, като правите някакъв вид batch нормализация, вие гледате някакви sub-range-ове, примерно, и те sub-range-ове тук, като ги направите на batch, крачето на имиджа започва да стават някакви странни. Т.е. става като някаква рамка, която вие не я искате, обаче тя не там, защото имате batch нормализация. Примерно. Защото гледате целия batch, всички имиджи в целия batch имат този падинг. И нормализирайки на един бас, вече този падинг почва много да влияе на краищата на снимката.
където Convolution гледа по-големи части. Там фиксът какъв е, махата го бача, в смисъл на бача, оказва се, че има друг тип нормализация, което между гледате целият бач, нали, от снимки, примерно можете да гледате само информация от една снимка, да се постарайте в тази снимка да нормализирате информацията на базата на знанията, които имате само за тази снимка, и това е решава този проблем, тази рамка си изчезва, защото вече го няма. Той падинг не влияе толкова много, защото само един имидж прави. И така, да, има ги и тези неща, принципно, ако го ударите в такъв проблем, или трябва да сте прочели по-внимателно от моя инстанс или леер нормализация, или трябва просто някой да насочите на там, ако имате късмет. Но сравнително по-рядко се ползва. И така, след като направите всичко това, т.е. имате някакъв проблем с тренирането и така, да, правите промени, плотвате пак всичко. И дайте пример. Дистрибюшените какви са. Ето пи изглежда сравнително добре, в смисъл всичко е сравнително нормално и така нататък. Тоест, реално, ако нямате skewed distributions, значи най-вероятно нямате случай на bad initialization или bad normalization. Тоест, всичко ще си сте успяли да фиксате проблема. Други неща, които могат да ви помогнат, визуализация, колко повече можете да визуализирате различни слоеве, различни информация в векторите и така далее, толкова по-добре. Защото това ви дава информация, примерно тук нетренирана мрежа и нещата са много по-нойзи, нали? Примерно може би дори diverse features няма. Т.е. примерно от дясната страна може да имате много повече различни филтри. Това са тези филтри в конволюционните мрежи, които си говорихме. Тези филтри не ги избираме ние, мрежата сама ги учи. Обаче съответно, ако имате кофти учене, тя няма да ги избере да се разнообразни, ще можете да имате примерно 15 наклонени чертички. И хубаво, ще хващате 15 наклонени чертички надясно, ама няма да можете да фаните тези карета, тези полукръжности, цветови гами и така нататък. И примерно като го блокнете това нещо, ако имате достатъчно diverse features, това ви дава доста информация за модела. В Word embeddingите има и такива, реално примерно при, всъщност това не е при Word embeddingите, това е при трениране на разпознаване на цифри. Реално дори можете да тренирате самите вектори, които излизат, нали, как се кластеризират. Различната картинка, която да подадете като вход, къде попада в един такъв клъстър. Тоест да видите как, примерно, лесно можете да видите, примерно, че една тройка, ако напишете по този начин, нали, ако напишете по този начин, тя ще е тройка, нали, лесно разпознаваема. Ама ако напишете така, примерно, може би това вече почва мязана петица. Нали, и можете буквално с такъв облак, нали, да видите как данните се преливат едно от друго. Нали. Как примерно съвсем леко нещо да почне да става криво и почват леко по лека е така да се преливат към друга част на кластера. Нали, това преливане ви казва всъщност, че вие сте успели в някакъв смислен начин да напаснете данните, които подавате като вход в едно такова пространство, така че транзишните ви да се плават. Също се прави за думи, примерно. Това какво показва тук, пишете important и ви намира най-близките думи. Нали, т.е. вие пак сте позиционирали някакви думи, това ще го учите в text processing, като правите. На important най-близките веднага му казва, че са significant, particular, essential, vital, всичко това е смислено. Ако ви дават jumble, т.е. примерно пишете important и то ви пише примерно ingram, примерно, и то без никакъв смисъл. Или пък да кажем домът. И окей, okay, нещо или в данните не ми е окей, или в трениране. Това по някакъв начин най-крайните на някакъв кластър. Да, това, което се случва, реално е, реално имате някакви данни, вие ги тренирате някаква мрежа и тя се научава да ви в N-мерно пространство, което може да е 100 или 1000 мерно пространство, вие си позиционирате си за те думи. И после използвате един алгоритъм, който е PCA, за който говорихме, той може да ви намали dimensionality-то, т.е. примерно от 1000 измерения можете да ги прожектирате върху, примерно да кажем 3, както е тук. И в те 3 измерения вие вече можете да видите чисто на математическо ниво, нали, което е най-близкото с... Забравих как се нарича формула. Там беше сравнително лесно, но евклидова дистанция или нещо такова, примерно. Идеята каква е, примерно, дори ако имаме 3 измерно пространство, което сме ние, аз, примерно, ако някой ме снима, веднага това е прожекция върху 2D картинка.
И също нещо ще прилагате. Good. Последни 4 слайда. Те са бързи. И реално това, което става е да си поговорим накратко за TensorFlow, което е тула на който е предоставянето на TensorFlow. Това е тула, в който много по-лесно можете да дебъгвате някакви неща, можете да ползвате много графики и така нататък. Аз лично ползвам доста такива библиотеки, които ми улесняват живота и доста от тези неща ги правят автоматично. Тоест, просто трябва да се построя мрежата и автоматично ми идва тази информация в TensorFlow. Ако някому е интересен, много му препоръчам. Но якото е, че като ги имате тези неща, виждате теглата как се оптимизират, какви стойности вземат, лоса какъв ви е, дистрибуциите как ви изглеждат, нали, автоматично можете да ги видите. Това хистограми майче се казваха, нали, т.е. това е пак дистрибуцията, нали, във време, как изглежда в 3D пространството. Не е сложно да се разбере, ама няма да задълбавам сега. То е реално, примерно, мисля, вместо изглежда по този начин с някакво различно цвята, просто го прави там 3D. Така, можете да си инспектирате целият граф, как ви изглежда това, Ники вече ви го спомена, колкото и дълбок да е. Можете, това е това, което Ники спомена, че можете да правите в TensorFlow-а. Можете да си отваряте подчасти на самия граф, да ги експандвате и ги виждате реално как работите. Нали, си инспектвате самия модел, да го гледате от до, нали, от high overview до някакви малки детали, за да обадете. И това е якото на TensorFlow. Има доста туториали онлайн, така че можете да се бързо да се запознаете. И това е въпроси. Това, което аз предлагам, правят по-скоро обикновено е, ако имам архитектура, която искам да тествам или искам да модифицирам, зависи. Ти имаш два варианта. Или измислиш изцяло нова архитектура, но дори изцяло нова архитектура, ти шанса, че можеш най-вероятно ще преизползваш доста компоненти, които ги има. И това, което правя аз обикновено, гледам откъде мога да си намеря, ако текущия ми фреймворк, който приема TensorFlow или пък някакви допълнителни add-on върху него, не ми дава достатъчно много компоненти. Аз не искам да ги пиша от скрап всички, защото това ми е експозър за грешки. Нали така? Или гледам фреймворк, който ми помогне по-бързо да шипна кода, т.е. да ги има всички компоненти, аз трябва просто да ги наредя като Lego Blocks, нали, едно върху друго, където шанс е малък да го впъртам. Или намирам някакъв open source проект, където може би вече имат доста от тези Lego Blocks имплементирани по някакъв начин, просто ги копи-пейсвам в моя код. Нали. И ти реално като имаш максимално много компоненти за преизползване, просто трябва после ги надвържаш по хубав начин, като изрязваш всичко, което смяташ, че ти увеличава риска за грешка и е безсмислено. Тоест няма ти влияние на хипотезата чак толкова много. Тоест има нещо, което например може да промени точността с 0,1%, ама това ли е най-важното, ако ти се цели за 5% подобрение. И обикновено почваш с най-просто, нали, където можеш да намериш най-много компоненти, които вече съществуват, сглобяваш ги заедно, тестваш го. И това ти дава възможност да валидираш най-бързо хипотеза, дали някаква архитектура ти е добра или не. Тоест, накратко, зависи какво искаш да направиш. Ако искаш да направиш подобрение на архитектура, почни от най-близкото, до което можеш и вече е построено. Ако искаш просто да използваш някаква existing architecture, ми, освен ако не е за този курс, по-скоро е copy-paste ми от някъде. Нали? И просто си използвай за бизнес проблема, който искаш да решиш. Отговорих ли? Да. Окей. Okay. Други въпроси има ли? В такъв случай, нека пробваме да се оправим с Google Credit-ите и това е за днес.